Саймън Бекет, огнената дира, на Хилари, 1. При определена температура всичко в природата изгаря. Дърво, плът. Хора. При 100 градуса човешката плът се възпламенява. Кожата почернява и се цепи. Подкожната тлъстина се втечнява като масло в горещ тиган. Тя е като гориво за тялото и с нейна помощ то започва да гори. Първи са краката и ръцете, те подпалват голямата маса на торса. Сухожилията и мускулите се свиват и това кара горящите крайници да мърдат гнусна пародия на живот. Следват вътрешните органи. Обвити в слуз, те често остават дори и след като пламъците погълнат останалата мека плът. Но костите са съвсем друга работа. Костта упорито устоява и на най-силния огън. Дори и когато въглеродът в нея изгори, оставяйки я безжизнена като пемза, тя запазва формата си. Но тогава е просто илюзорен обект, призрак на предишната си същност, който може лесно да се разпадне, последен бастион на живота, превърнат в прах. С малки вариации този процес следва неотклонно един и същи модел. Но не винаги. Някой бута с крак прогнилата врата на старата къща. Ръждясалите панти надават вик на протест и тя се отваря. Дневната светлина се втурва в стаята, но една сянка застава на прага и препречва пътя й. Мъжът се привежда напред, за да огледа по-добре тънещата в мрак стая. Старото куче с него се двуми, сетивата му вече са му подсказали какво има вътре. Мъжът също спира, не бърза да прекрачи прага. Кучето пристъпва навътре, но той го спира с една дума. Тук. Кучето послушно се връща, големите му кафяви очи гледат напрегнато мъжа. Идващата от къщата миризма и неспокойствието на господаря му го изнервят. Стой на място. В големите очи на животното пробягва тревога, когато мъжът пристъпва в изоставената къща. Миризмата на гнило ги обгръща. Не успява обаче да прикрие другата миризма. Мъжът прекосява стаята бавно, почти с нежелание, и стига до една ниска затворена врата насрещу положната стена. Протяга ръка към дръжката, но отново спира. Кучето зад него надава нисък вой, но мъжът не му обръща внимание. Натиска дръжката и отваря съвсем бавно, сякаш се страхува от това, което може да открие там. В първия момент не вижда нищо. Стаята е тъмна, слаба светлина идва от малко прозорче с пукнато стъкло, покрито с дебел слой прах. Светлината едва се процежда през стъклото и известно време стаята продължава да крие своите тайни. После очите на мъжа привикват и отделните подробности изплуват от мрака една по една. Той се оглежда и вижда нещо на пода. Поема рязко въздух, сякаш ударен в корема, и неволно отстъпва назад. Боже мой! Произнася го едва, но в тихата стая думите отекват неестествено високо. Лицето на мъжа пребледнява. Той се оглежда изплашен, че може да има и още някой. Но е сам. Тръгва назад с гръб към вратата, сякаш не може да откъсне очи от онова нещо на земята. Обръща се чак когато вратата изскърцва и се затваря отново, закривайки гледката към другата стая. Той излиза от къщата, олюлявайки се. Старото куче го посреща с подскоци, но той го подминава, бърка в пълтото си и вади пакет цигари. Ръцете му треперят и след три опита успява да запали. Поема дълбоко дима, изпълва с него дробовете си и гледа как тлеещият връх на бялата пепел напредва бързо към филтъра. Докато стигне до него и угасне, мъжът е спрял да трепери. Хвърля фаса в тревата, стъпва върху него, после се навежда и го вдига. Прибира го в джоба на пълтото, поема дълбоко въздух и отива да се обади по телефона. Вече напусках Глазгоу, когато ми се обадиха. Беше гадна февруарска утрин, небето беше мрачно, сиво, а студеният вятър гонеше ситния дъждец из него. По източния бряг вилнееха бури и въпреки, че още не бяха стигнали до вътрешността на страната, вероятността за това беше голяма. Молех се най-лошото да се забави достатъчно, за да се приземя успешно. Връщах се в Лондон, след като прекарах тук една седмица първо да възстановя, а после да изследвам един труп, открит в плитък гроб някъде из пустоща близо до Грампиан. Работата беше неблагодарна. Зимното слънце и постоянният скреж бяха превърнали хълмовете наоколо в желязо, а студът спираше дъха не по-малко от красотата им. Осъкатеното тяло беше на млада жена, все още неидентифицирана. За последните няколко месеца това беше втората жертва, за която ме викаха в Грампиан. За сега го пазеха в тайна от пресата, но никой от разследващия екип не се съмняваше, че убиецът и на двете жертви е един. И щеше да убие отново, ако не го хванеха, но поне за момента вероятността това да се случи беше равна на нула. Най-лошото беше, че
че осъкътяванията не бяха постмортем, бях сигурен в това, въпреки че степента на разлагане беше голяма и не можех да го твърдя с пълна сигурност. Така че пътуването бе наистина мъчително и нямах търпение да се прибера. От година и половина живеех в Лондон и работех в катедрата по съдебна медицина към юридическия университет. Бях сключил срочен договор, който ми даваше достъп до лабораторията, докато намеря нещо постоянно, но през последните седмици работех предимно навън и рядко се задържах в кабинета си. Бях обещал на приятелката ми Джени след приключването на случая да намеря начин да прекараме заедно известно време. Не беше за пръв път да обещавам такива неща, но този път бях твърдо решен да спазя обещанието си. Помислих си, че е тя, когато телефонът иззвъня. Сигурно искаше да се убеди, че съм поел към дума. Но изписаният на дисплея телефон беше непознат. Отговорих, а гласът от среща ми се стори рязък и груб. Доктор Хънтер, извинете за безпокойството. Казвам се Греъм Уолъс, старши инспектор в Централното управление на полицията в Инвернес. Може ли да ви отнема няколко минутки? Тонът беше на човек, свикнал да не се съобразява с никого. Имаше силен акцент, напомнящ повече за Глазгоу, отколкото за меките гласни на Инвернес. Да, но само няколко. Бързам за аерогарата. Гоня полет. Знам. Току-що говорих с главен инспектор Алън Кембъл от полицията в Грампиан и той ми каза, че сте приключили тук. Радвам се, че успях да ви хвана на наша почва. Кембъл беше главният инспектор, с когото работех по възстановяването на телата. Симпатичен човек и добър полицай, той просто живееше с работата си и аз оценявах това. Хвърлих поглед към шофьора на таксито, за да видя дали подслушва, и казах. С какво мога да ви помогна? Искам една услуга от вас. Той вадеше с мъка думите от устата си, сякаш струваха повече, отколкото можеше да плати за тях. Чухте ли за железопътната катастрофа тази сутрин? Бях чул нещо. Преди да напусна хотела, гледах новините и разбрах, че експресът, който обикаля из западния бряг, е дерайлирал, след като се блъснал в оставен на линията микробус. От показаното по телевизията нещата изглеждаха зле, вагоните на влака бяха излезли от релсите и бяха обърнати. Никой още не се наемаше да гадае колко са убитите. Събрахме всички полицейски части, с които разполагаме, но в момента тук е пълна лудница, продължи Уолъс. Има вероятност катастрофата да е умишлено предизвикана, затова третираме района като местопрестъпление. Търсим помощ от други участъци, но в момента просто се разкъсваме. Можех да позная какво ще последва. Според казаното по новините някои от вагоните бяха изгорели, което превръщаше идентификацията на жертвите в първостепенна задача и едновременно с това, в кошмар за медиците. Но преди този кошмар да започне, телата трябваше да се съберат и възстановят, а от видяното можех да заключа, че тази гадна работа все още предстои. Не съм убеден, че ще мога да ви помогна в момента, отвърнах аз. Не ви се обаждам за катастрофата, каза нетърпеливо той. При нас пристигна сигнал за смърт, причинена от пожари с западните острови. По-точно на един малък остров на име Руна, някъде извъншните Хебриди. Не го бях чувал, но това не беше очудващо. Всичко, което знаех за външните Хебриди, беше, че са едни от най-далечните земи в Обединеното кралство, на километри от северо-западния бряг на Шотландия. Подозрение за престъпление. Не изглежда така. Може да е самоубийство, но най-вероятно ще се окаже някой пияница или скитник, запалил си огън и заспал. Един човек извел кучето си на разходка, натъкнал се на трупа в някакъв изоставен крофт и ни се обади. Той е пенсиониран детектив, сега живее близо до онова място. Работил съм с него. Беше добър човек. Зачудих се дали това беше имаше някакво значение. Какво друго ви каза той? Настъпи кратка пауза, преди да ми отговори. Каза само, че е силно обгорен. Но не бих искал да отклонявам хора от голямата катастрофа, освен ако не се наложи. Двама от местните ще тръгнат след малко от Сторноуей с ферибота. Бих искал да отидете с тях и да хвърлите един поглед. Да разберете дали е инцидент, или се налага да изпратя криминалисти. Трябва ми експертно мнение, преди да натисна паник бутона, Алън Кембъл ме увери, че сте дяволски добър в работата си. Опитът за ласкателство прозвуча нелепо предвид безцеремонния му тон. Освен това забелязах колебанието му, когато попитах за тялото, и се запитах дали не премълчава нещо. Но ако смяташе,
че има нещо подозрително, щеше веднага да изпрати екип, въпреки катастрофата. Таксито вече наближаваше летището. Имах пълното основание да откажа. Току-що бях привършил работа по важно разследване, а това звучеше досадно тривиално, от онези ежедневни трагедии, които никога не намират място по страниците на вестниците. Освен това можех ли да кажа на Джени, че въпреки всички обещания нямаше да се прибера днес? Предвид честите ми отсъствия напоследък знаех, че този път няма да ми се размине лесно. Уолъс бе усетил нежеланието ми. Ще ви отнеме само 2 дни заедно с пътя. Работата е там, че... Има нещо странно в цялата работа. Доколкото разбрах, нямахте подозрения за престъпление, намръщих се аз. Така е. Поне нищо от чутото не ме навежда на подобна мисъл. Вижте, не мога да ви кажа нищо повече, но именно за това исках да го види специалист като вас. Мразя да ме манипулират. Но не мога да отрека, че възбуди любопитството ми. Не бих ви молил, ако не сме толкова притеснени в момента, натисна още малко той. През мокрия от дъжда прозорец се мярна знак. За летището. Ще ви се обадя след малко, казах. Дайте ми 5 минути. Това явно не му хареса, но нямаше как да възрази. Затворих, прехапах устни, после навъртях номера, който знаех наизуст. До мен долетя гласът на Джени. Усмихнах се веднага, въпреки че не бързах да стигна до разговора, който се налагаше да проведа. Дейвид, тъкмо пътувам към работата. Ти къде си? На път за летището. Чух смеха й. Най-после. Реших, че се обаждаш да ми съобщиш, че няма да се прибереш днес. Коремът ме заболя. Всъщност, точно за това ти се обаждам. Току-що ме помолиха да се заема с друг случай. Ох! Само за ден-два. Някъде извъншните Хебриди. В момента няма кой друг да го поеме. Въздържах се да обяснявам за железопътната катастрофа, знаех, че ще прозвучи като извинение. Настъпи мълчание. Когато заговори, смехът бе изчезнал от гласа и аз съжалих. И ти какво им отговори? Че ще им се обадя. Исках първо да говоря с теб. Защо? И двамата знаем, че вече си го решил. Не исках разговорът да прерасне в къвга. Хвърлих бърз поглед към шофьора на таксито и заговорих. Виж, Джени. Искаш да кажеш, че не си? Аз замълчах. Така си и мислех. Джени. Започнах отново. Трябва да вървя. Ще закъснея за работа. Чу се изштракване и тя затвори. Въздъхнах дълбоко. Не си представях така тази сутрин. Обади се пак и кажи, че ще откажеш. Пръстите ми увиснаха над телефона. Не се ядосвай, приятел. Моята жена също не спира да мрънка, каза през рамо шофьорът. Ще и мине. Оставих го без коментар. В далечината един самолет се надигна от пистата и излетя. Набрах съответния номер. Отговориха ми още при първото позвъняване. Как да стигна до там? Попитах Уолъс. Две. Прекарвам по-голямата част от работния си ден с мъртви хора. Понякога хората са мъртви отдавна. Аз съм съдебен антрополог. Повечето хора не желаят да се сблъскват с тази професия нито като поле за дейност, нито в живота си. Не и докато не им се наложи. За известно време аз бях като тях. Когато жена ми и дъщеря ми загинаха в автомобилна катастрофа, работата ми напомняше ежедневно за загубата и това се оказа твърде болезнено за мен. Станах семеен лекар и започнах да се грижа за живите. Но нещата така се завъртяха, че бях принуден да се върна отново към предишната си работа. Призвание, както биха го нарекли някой. Това, което правя, е нещо средно между патологията и археологията. Дори когато човек спре да съществува като биологична единица, а живата плът се превръща в гниеща маса и кокали, по тях все още могат да се намерят сведения за мъртвия. Костите продължават да ни говорят, стига да знаем как да си преведем казаното от тях. Ето това прави аз. Убеждавам мъртвите да си разкажат историите. Уолъс очевидно беше сигурен, че няма да го подведа, защото вече бе запазил място за полета до Луис, най-големия остров от външните Хебриди. Заради лошото време полетът ми се забави почти с час. Седнах в чакалнята, опитвах се да не гледам към таблото, лампичката показа, че самолетът за Лондон, където трябваше да се намирам сега, започна да мига, означаваше, че заминава. После до нея излезе надпис заминали накрая информацията изчезна. Полетът ми беше отвратителен, но с едно единствено положително качество, беше кратък.
Когато се качих в таксито от летището до ферибота за Сторноуей, малко и мрачно рибарско градче, половината ден вече си беше отишъл. На пристанището, където ме остави таксито, беше мъгливо и студено, из въздуха се носеше обичайната пристанищна смрад на машинно масло и риба. Очаквах да се кача на един от големите фериботи, които изстрелваха бели облаци към дъждовното небе, но корубата, пред която се намерих, приличаше повече на рибарска лодка. Никога не би могло да ми хрумне, че ще дръзне да качи пътници на борда си. Само присъствието на един рейндж ровер на палубата му със знака на полицията показваше, че съм на правилното място. Една подвижна рампа се поклащаше върху вълните и водеше към ферибота. Пред нея стоеше униформен полицай с напъхани дълбоко в джобовете ръце. По бузите и носа му се виждаха съцветия от спукани капиляри. Подпухналите му очи наблюдаваха изпитателно над прошарените мустаци как съм се прегънал под тежестта на чантата и пътния куфър. Вие ли сте доктор Хънтер? Аз съм сержант Фрейзър, информира ме набързо той. Не благоволи да ми каже първото си име и ръцете му останаха в джобовете. Говореше с силен, почти носов акцент, много различен от онзи, който говореха шотландците от вътрешността на страната и който познавах добре. Чакахме ви. Той тръгна по рампата, без да предложи помощ за тежкия ми багаж. Нарамих чантата, вдигнах тежкия алуминиев куфар и запреплитах крака след него. Рампата беше мокра и хлъзгава. Усещах как се люлее под краката ми с ритъма на вълните и се опитвах да наглася стъпките си спрямо движението й, за да запазя равновесие. В същия момент чух стъпки. Един млад униформен полицай спря пред мен и ми се усмихна. «Дайте, аз ще го взема», предложи той и пое куфъра от ръката ми. Изобщо не протестирах. Той отиде до ровера и сложи куфъра отзад. «Какво носите в него? Труп ли?» попита шеговито той. Сложих чантата до алуминиевия куфър и отговорих. «Не, само тежи като труп. Благодаря. Няма защо. Сигурно беше някъде около 20-те. Имаше ведро и добродушно лице. Униформата му стоеше като нова дори и в дъжда. Аз съм полицай Мак Кини, но може да ме наричате Дънкан. Приятно ми е, Дейвид Хънтер». Той стисна ръката ми с ентусиазъм, сякаш да компенсира липсата на такъв Фрейзър. «Значи сте от криминалните?» «Страхувам се, че да». «Страхотно». «Не, не че е страхотно, но...» «Нали разбирате? Хайде, елате да се скрием от дъжда». Помещението за пасажирите беше една остъклена кабина точно под тази на капитана. Отвън Фрейзър разговаряше разгорещено с някакъв мъж с изгоряла от слънцето кожа и дълга черна брада. Зад него едно високо момче в тинейджерска възраст, с надупчено от акнето лице, наблюдаваше с неприкрита омраза Фрейзър, който размахваше пръст пред очите на мъжа. «Чаках толкова време, а ти ми казваш, че не можеш да тръгнеш?» Брадатият мъж погледна припряно назад. «Имам още една пътничка. Няма да тръгнем без нея». Червеното лице на Фрейзър почервеня още повече. «Това не ти е круиз за удоволствие. И по разписание си закъснял, така че вдигай веднага рампата». Очите на другия блеснаха като на диво животно над тъмната брада. «Това е моята лодка и тук аз определям графиците. Ако искаш да я вдигнеш, трябва сам да го направиш». Фрейзър поедах, готов да се хвърли с нови сили в словесната битка, когато рампата се разклати. Една дребна млада жена бързаше по нея, превивайки се под тежката си чанта. Дебелата вълнена шапка беше смъкната до ушите й. Наред с пясъчно русата коса и острата брадичка тя й придаваше вид на задморска красавица. «Добър ден, джентълмени», каза задъхано тя. «Някой ще ми помогне ли?» Дънкан веднага се спусна, но брадатият се оказа по-бърз. Докато поемаше без никакво усилие чантата, той се усмихна на ново пристигналата пътничка и белите му зъби блеснаха между черните косми на брадата му. «Крайно време беше, маги. Вече мислехме да тръгнем без теб». «Да го беше направил, баба щеше да те убие», отвърна тя, застана с ръце на кръста и изчака, докато успокои дишането си. «Здрасти, Кевин, как си? Баща ти продължава ли да те юрка?» Хлапето се изчерви и сведе поглед. «Да. Така си и мислех. Вече си на 19, настоявай да ти увеличи заплатата». Тя видя полицейската кола и очите й светнаха любопитно. «Какво става? Да не съм пропуснала нещо?» Брадатият кимна презрително към нас. «Питай тях. Не искат да ни кажат нищо.
Широката усмивка на момичето се стопи, когато видя Фрейзър. Успя бързо да измъдри друга, не толкова широка, но леко предизвикателна. Здравейте, сержант Фрейзър. Каква изненада? Какво ви води в Руна? Полицейски работи, отвърна кратко Фрейзър и се обърна на другата страна. Която и да беше младата жена, той явно не се радваше на появата й. Закъснелият пътник беше вече на борда и капитанът и синът му се разбързаха. Двигателят забоботи, рампата беше вдигната и платформата завибрира, докато вдигаха котвата и навиваха веригата на колелото. Девойката хвърли последен любопитен поглед към нас и влезе в кабината на капитана. Лодката избълва кълбо от бял дим, затресе се и напусна пристанището с скърцане. Морето беше бурно и вместо за 2 часа, преодоляхме разстоянието за 3. Щом напуснахме сигурността на пристанището, Атлантикът веднага се зае да защити репутацията си на непредсказуем и коварен океан. Превърна се в разлюляна от яростни вълни сива поляна. Вълните подхвърляха малкия ферибот като детска играчка. Той се мяташе в пенливия водовъртеж с носа напред, после се накланяше силно назад и след миг всичко започваше от начало. Единственият заслон беше в претъпканото отделение за пасажери, където дизеловите изпарения и задушаващата топлина на радиаторите едва се издържаха. През по-голямата част от времето Фрейзър и Дънкан мълчаха като риби. Опитах се да разпитам Фрейзър за намереното тяло, но той явно знаеше колкото мен. Глупава история, измърмори и избърса капчиците пот от челото си. Онзи сигурно се е напил и е заспал близо до огъня. Уолъс ми каза, че трупът е открит от пенсиониран инспектор от полицията. Кой е той? Казва се Андрю Броуди, отвърна Дънкан, изпреварвайки сержанта. Баща ми е работил с него във вътрешността, преди да се преместим в Сторноуей. Казвал ми е, че Броуди е бил дяволски добър. Да, наистина е бил, потвърди Фрейзър. Разпитах за него, преди да тръгнем. Казват, че си падал малко единак. Не обичал да работи в екип. Но превъртял, когато жена му и дъщеря му си отишли. Затова се пенсионирал. Дънкан се смути. Баща ми казва, че е било от стреса. Фрейзър махна с ръка. Същата работа. Важното е, че вече не е детектив. В същия момент поредната вълна метна кораба на гърба си и той се сви в ъгъла. Боже, от всички места в района да ме изпратят точно. Облегнах се назад и се запитах какво, по дяволите, правя в тази жалка лодка насред Атлантическия океан, вместо да съм си у дома с жени. Напоследък с нея непрекъснато се карахме и все за едно и също, за работата ми. Знаех, че това отклонение щеше да влоши нещата още повече. И понеже нищо друго не занимаваше мислите ми, започнах да се разкъсвам от съмнения дали съм взел правилното решение и как да й се реванширам. След час или малко повече оставих полицаите и излязох на палубата. Вятърът ме атакува директно и запрати в лицето ми дъжд, но въпреки това ми се стори истинско облегчение след онази задимена и гореща кабина. Застанах на носа и подложих лице на дъжда. Островът вече се виждаше, тъмен масив, който с напредването на ферибота се издигаше все по-високо пред мен, сякаш изплуваше от океана. Загледан в него, усетих познатото гъделичкане в стомаха си, онази смесица от нерви и тръпнещо очакване на онова, което щях да открия там. И се надявах то да си заслужава. С крайчеца на окото си видях, че нещо червено се приближава към мен, обърнах се и забелязах младата жена, която приближаваше, залитайки по палубата. Една мощна вълна я накара да измине последните няколко крачки тичешком и аз протегнах ръка, за да й осигуря опора. Благодаря, изчурлика тя, усмихна ми се закачливо и застана до мен. Океанът се сърди. Ян казва, че да си на палубата в такова време е истинско приключение. Акцентът ти беше по-мека облагородена версия на този на Фрейзър. Кой е Ян? Ян Кинарос, капитанът, обясни тя и се облегна на парапета. Той ни е съсед в Руна. Вие там ли живеете? Вече не. Семейството ни се премести в Сторноуей, само баба остана на острова. Сега се редуваме да идваме на гости. Значи сте с полицията, така ли? Въпросът беше зададен сякаш между другото, но аз не повярвах на невинността й. В известна степен. Но вие самият не сте. Имам предвид, че не сте полицай. Поклатих отрицателно глава. Тя се усмихна. И аз така си помислих. Ян ми каза, че е чул да ви наричат доктор. Да не би да са ранили някого в Руна? Не, доколкото ми е известно. Това разбуди още повече любопитството й.
че какво тогава ще прави един доктор Фруна, и то с полицията? Затова трябва да попитате сержант Фрейзър. Тя направи гримаса. Как ли пък не? Познавате ли сержанта? Може да се каже, отвърна тя, но не се впусна в подробности. И с какво се занимавате в Сторноуей? Смених аз темата. Ами, аз съм писателка. Работя върху един роман. Между другото, името ми е Маги Касиди. Дейвид. Дейвид Хънтър. Тя подмина информацията без видим интерес. Замълчахме и се загледахме в острова пред себе си, който постепенно приемаше формата си в късния следобед. Не виждах нищо интересно във високите сиви скали на сред океана, покрити с скучен зелен килим. Вече сме съвсем близо, обади се Маги. Пристанището е точно зад Стакрос, онази голяма скала точно пред нас. Предполага се, че е третата по височина в Шотландия. Типично за Руна. Да се гордее с третото място. Тя се изправи и каза любезно, радвам се, че се запознахме, Дейвид. Надявам се, че ще се видим още веднъж, преди да си заминете. И се върна при Кинрос и сина му в капитанската кабина. Забелязах, че сега върви много по-стабилно, отколкото на идване. Тя влезе и аз обърнах поглед към приближаващия остров. Скалите зад Стакрос се спускаха рязко надолу към малко пристанище. Слънцето вече се криеше зад облаците, но все пак успях да видя пръснатите около него къщи, едно малко селце сред необятния океан. Изведнъж някой зад мен изсвири силно с уста. Чух го съвсем ясно, въпреки вятъра и шума на мотора. Обърнах се и видях Кинрос да маха с ръце. Беше ядосен. Влизайте вътре. Не изчаках да ме покани пак. С наближаването на пристанището вълните бяха станали още по-големи и атакуваха яростно подводните скали около залива. Сега вече не подмятаха кораба нагоре и надолу, а образуваха истински водовъртеж, биеха се една в друга и заливаха следено студени солени струи палубата му. Тръгнах към задушната кабина, като се държах с две ръце за парапета. Присъединих се към бледия като платно Фрейзър и младия му колега и зачаках фериботът да направи маневрата си и да влезе в пристанището, блъскан от всички страни от побеснелите вълни. През прозореца можех да ги видя как се хвърлят срещу бетонния вълнолом, плюейки отгоре му планини от пяна. След три неуспешни опита оглушителният рев на моторите най-после спря и фериботът акостира. Излязохме от кабината и тръгнахме внимателно към люлеещата се под краката ни палуба. Вятърът ни нападна веднага, но след спарената кабина студеният въздух, леко солен и освежаващ, ми се стори прекрасен. Докерите от пристанището се спуснаха към кораба и започнаха да се суетят около него, размотаваха и намотаваха въжета и фендери. Докато чаках да свършат и да спуснат рампата, се загледах в реещите се над нас чайки. Скалите пазеха пристанището от три страни, но отпред то беше широко отворено към морето и имаше само един кей. Няколкото закотвени наблизо рибарски лодки се мятаха на вълните и се дърпаха упорито от котвите си като вързани псета. Погледнах към ниските къщи и колиби, прилепнали като миди за стръмния склон, стигащ до пристанището. Зад тях се простираше лишена от дървета и брулена от вятъра зелена шир. В далечината се издигаше самотен връх, а скалистите му склонове се губеха зад вуал от ниски облаци. Младата жена, която бе нарекла себе си Маги Касиди, се отправи към сушата веднага след спускането на рампата. Изненадах се, че тръгна, без да си вземе довиждане, но не много, защото си имах достатъчно свои грижи. Зад мен се чу подпорене на двигател. Обърнах се и следван от погледите на местните докери, седнах на задната седалка в роувера. Фрейзър бе оставил волана на младия полицай и той подкара внимателно по люлеещата се в ритъма на вълните рампа. На кея ни очакваше мъж седро, грубо изсечено лице, на видима възраст около 50-те. Беше висок, добре сложен и с неопределимите черти на полицай. Нямаше нужда някой да ми казва, че това е пенсиониралият се детектив, открил трупа. Сетих се и сам. Фрейзър свали прозореца, подаде глава и попита. Вие ли сте Андрю Броуди? Мъжът кимна отсечено. Вятърът разроши сивеещата му коса, докато се навеждаше да ни огледа. Пристанищните работници, наредили се зад него като на кино, ни наблюдаваха с нескрит интерес. Само тримата ли сте? Попита той с видимо неодобрение. Фрейзър кимна сдържано. За сега. Къде са криминалните? Кога ще дойдат? Не сме сигурни, че ще има нужда от тях, тросна се Фрейзър. Решението предстои.
Тонът му накара Броуди да стисне устни. Пенсиониран или не, един старши инспектор трудно понася подобно отношение от прост полицай. А от оперативния отдел. Те трябва да са тук, каквото и да излезе от това. Имаме готовност да прехвърлим хора от Сторноуей, но не преди доктор Хантер да огледа тялото. Той е съдебен специалист. До този момент Броуди сякаш не ме забелязваше. Сега ми отдели нужното внимание. Очите му бяха зорки и интелигентни, за един кратък миг ме претеглиха и оцениха. Вече се стъмва, погледна той към притъмнялото небе. Мястото е на 15 минути с кола, но докато стигнем, ще стане съвсем тъмно. Доктор Хантер, заповядайте в моята кола. Така ще мога да ви информирам за ситуацията, докато пътуваме. Сигурен съм, че докторът е виждал и преди обгорени тела, нарежи се Фрейзър. Броуди го прониза с поглед, но после явно си спомни, че вече не е на служба и се обърна към мен. Но не и такова. Колата му, сравнително ново Волво, беше паркирана до кея. Ако не колата, то купето със сигурност беше съвсем ново, защото по тапицерията не се виждаше нито едно петенце. Миришеше на освежител и много слабо на цигари. На задната седалка имаше метнато одеяло и на него се бе излегнала една стара шотландска овчарка. Муцуната й беше черна, но с годините бе започнала да посивява. Когато влязохме в колата, тя стана и замаха весело с опашка към стопанина си. «Долу, без!» каза нежно той. Кучето веднага седна. Броуди огледа смръщено контролното табло, явно търсеше парното. «Съжалявам, имаме отскоро. Все още не съм научил всички копчета». Фаровете на ровера ни осведомиха, че Фрейзър и Дънкан ни следват, и скоро двете коли напуснаха пристанището. По това време на годината на север дните са къси. Денят вече отстъпваше място на нощта. Уличните лампи бяха включени и осветяваха тесен път, който сигурно нямаше име, защото просто не си струваше труда. Той свързваше пристанището с селцето, няколко малки магазинчета сред пръснати наоколо стари каменни къщи, смесени с по-нови дървени бунгала, сякаш сглобени за временна употреба. От малкото, което успях да видя през прозореца, ми стана ясно, че Руна няма нищо общо с забравеното от Бога място, което си представях, докато пътувах насам. Минахме покрай една малка църква без покрив, или кирк, както си спомних, че я наричат тук. Повечето от прозорците и вратите на къщите, които се виждаха от пътя, изглеждаха нови, сменени съвсем наскоро. Имаше и училище, малка, но съвременна сграда, а по-навътре се виждаше нова пристройка към общинския център, на която пишеше «Медицински център Руна». Дори и пътят беше наскоро ремонтиран. Имаше само един недостатък, беше тесен и на всеки 100 метра имаше пешеходна пътека, но гладката черна настилка можеше да засрами повечето шосета от вътрешността на страната. Пътят се виеше между къщите и продължаваше нагоре към върха на хълма. Скоро и последните постройки останаха зад нас. На един от хълмовете над тях се виждаше силует на висок, леко изгърбен на една страна камък, издигащ се към тъмнеещото небе като обвинително насочен към някого пръст. Това е бодач Руна, отзова се Броуди, проследил погледа ми. Старецът на Руна. Легендата разказва, че се изкачил на хълма да чака за връщането на сина си от морето. Но той все не се връщал. Старецът стоял там толкова дълго, че се вкаменил. При такова време съм сигурен, че е възможно. Той се усмихна, но усмивката му угасна бързо. След като поиска да пътувам с него, сега изглеждаше някак притеснен, сякаш не знаеше как да започне. Извадих телефона и проверих за съобщения. Тук няма сигнал, предупреди ме Броуди. Ако искате да се обадите, трябва да ползвате надземна линия или радиото на полицията. Но когато вятърът побеснее, дори и те са безполезни. Върнах телефона в джоба си. Надявах се да намеря съобщения от Джени, въпреки че не беше за вярване. Реших по-късно да й се обадя на домашния телефон и да се опитам да изгладя нещата между нас. «Та какъв криминален специалист сте точно?» Попита той, като наблегна леко на думата специалист, за да покаже, че е забелязал колебанието на Фрейзър. «Аз съм антрополог», казах и го погледнах, за да разбера има ли нужда да обяснявам. Дори и полицейските служители понякога не са наясно какво точно правя. Но Броуди, изглежда, знаеше. «Това е добре. Поне е сигурно, че има един човек, който знае какво прави. Какво ви каза Уолъс?» Само това,
че имаме загинал при пожар човек и че имало нещо странно в тая работа. Не каза какво, само наблегна, че може да е странно, но не му се струвало подозрително. Устните му се свиха в знак на неодобрение. Така ли ви каза? Защо, да не би да искате да кажете, че е? Не казвам нищо, отвърна той. Сам ще решите, когато го видите. Просто очаквах Уолъс да изпрати цял екип, това е всичко. Изведнъж започнах да се замислям, че може би не беше редно да идвам. Ако смъртта бе подозрителна, трябваше да се спазят определени правила и при нормални обстоятелства аз не трябваше да се намесвам, преди оперативните да са извършили оглед на мястото. Разпоредбите в това отношение бяха строги и категорични. Оставаше ми само да се надявам, че паниката около железопътната катастрофа не бе попречила на преценката на Уолъс. Но в същия момент си спомних какво беше казал той за Броуди. Беше добър човек. Пенсионираните ченгета трудно понасяха спокойствието на обикновения живот. Този нямаше да е първият, който преувеличава нещата, за да усети отново, че е във вихъра на събитията. Не вярвах много на приказките на Фрейзър за нервното разстройство на инспектора, но се зачудих дали слуховете за бившия инспектор не бяха определили решението на Уолъс. Поиска от мен да хвърля един поглед, обясних аз. Ако нещо ме наведе на мисълта, че не е случайен инцидент, ще се оттегля и ще чакам появата на оперативните. Предполагам, че така е правилно, отвърна някак неохотно Броуди. Но се виждаше, че не е доволен от развитието на нещата. Каквото и да беше разказал на Уолъс по телефона, полицейският началник не го бе приел за чиста монета и той го усещаше. Как намерихте трупа? Попитах аз. Сутринта изведох кучето на разходка и то усети миризмата. Намерих го в един запустял крофт. Тук казват крофт на малка ферма, поясни той. Понякога съм виждал там да играят деца, но не и през зимата. И преди да попитате, не. Не съм пипал нищо. Може да съм пенсионер, но още помня правилата. Не се съмнявах в това. Имате ли някакво предположение за името на жертвата? Никакво. Доколкото знам, никой от местните не е изчезвал, иначе щяха да съобщят. Тук живеят не повече от 200 души, така че е невъзможно някой да изчезне, без да се забележи. Има ли хора от вътрешността или от другите острови? Не са много, но има. Обикновено ни посещават естествоизпитатели и археолози. Всички острови тук са осеяни с руини от каменната, от бронзовата и от бог знае каква още ера. Говорят, че е имало гробище, защото по хълмовете има много надгробни камъни, а в планината има стара часовникова кула. Освен това в момента се извършват много ремонтни дейности и доскоро островът беше пълен с строителни работници и предприемачи. За смяна на пътната настилка, ремонт на къщите, такива работи. Но откакто времето се обърна, всичко спря. Кой друг знае за трупа? Никой, доколкото знам. Казал съм единствено на Уолъс. Това обясняваше любопитните погледи на местните и изненадата им, че виждат полицай тук. Тяхното присъствие сигурно беше истинско събитие за малък остров като този. Не вярвах, че причината за пристигането ни ще остане задълго тайна, но поне за сега нямаше защо да се тревожим какво ще кажем на обществото. Уолъс ми каза, че трупът е силно обгорен. Броуди се усмихна мрачно. Наистина е силно обгорен, но... По-добре да видите сам. Тонът му беше категоричен и слагаше точка на темата. Каза ми също, че някога сте работили заедно, продължих аз. Да. Работехме в Централното управление в Инвернес. Ходили ли сте там? Минавал съм пътюм. След големия град, да дойдете в Руна, е била сериозна промяна за вас. Да, но към по-добро. Това място е чудесно за живеене. Тихо и спокойно. Човек има достатъчно време и място да помисли. Сигурно корените са ви от тук. За Бога, не. Не, аз съм пришелец, както казват местните, обясни с усмивка той. Когато се пенсионирах, реших да се махна от олелията на града и стигнах до тук. Разговорът скоро замря. С напускането на района около пристанището изчезнаха и последните признаци на живот. Единствените знаци, че и тук живеят хора, бяха една полуразрушена колиба и стадо овце. В припадащия здрач Руна изглеждаше красиво, но безлюдно място. Би било самотно човек да умре тук. Колата се разтресе, Броуди зави и тръгна по тесен буренясъл път. На няколко метра от нас фаровете осветиха стара полуразрушена къща. Уолъс бе казал,
че трупът е намерен в крофт, но наоколо не бе останало нищо, което да напомня, че някога тук е имало ферма. Броуди спря зад къщата и изключи двигателя. Стой на място, без, нареди на овчарката си. Слязохме от колата и в същото време роувърът паркира зад нас. Къщата представляваше ниска едноетажна сграда, поглъщена бавно от дивата природа. Зад нея се издигаше върхът, който бях видял по-рано от кораба, но в настъпилия мрак от него бе останала само черна сянка. Това е Биенторида, обади се Броуди. По тези места минава за планина. Казват, че ако се изкачиш на върха и в ясен ден, ще видиш целия път до Шотландия. Наистина ли? До сега не се е намерил такъв глупак, че да тръгне да проверява. Той извади от жабката на колата фенерче. Излязохме от колата и зачакахме Фрейзър и Дънкан. Аз извадих собственото си фенерче от куфъра, който оставих в роувера, и всички тръгнахме към къщата. Лъчите от фенерчетата ни подскачаха и се кръстосваха в тъмнината. Къщата не беше нищо повече от каменна хижа с потъмнели от мухъл и плесен стени. Вратата беше толкова ниска, че трябваше да се наведа, за да вляза. Спрях на прага и обходих помещението с фенерчето си. Мястото явно беше изоставено от години, виждаха се само угаснали искри от отдавна забравен живот. Покривът капеше, а тясната стая с нисък таван събуди чувство за клаустрофобия у мен. Като гробница, мина ми през ума. Ядосен, прогоних бързо мисълта от главата си и огледах наоколо с око на професионалист. Стаята, в която се намирах, някога явно е била кухня. Видях стара печка, а един потънал в прах чугунен тиган все още стоеше върху студената и плоча. В средата на каменния пот имаше разкривена дървена маса. В краката ни се търкаляха няколко чаши и бутилки, доказателство, че мястото не е било съвсем необитаемо. Миришеше на влага и на старо, но само толкова. Нищо не навеждаше на мисълта, че тук е имало пожар. От тук, каза Броуди, лъчът на фенера му освети друга врата. Докато приближавахме, долових първия слаб полъх на изгоряло, но в никакъв случай не така остър, както очаквах. Бравата беше счупена. Бутнах вратата и ръждясалите и панти изскърцаха зловещо. Влязох в другата стая, като внимавах къде стъпвам. Тук атмосферата беше още по-депресираща от онази в разрушената кухня. Сега миризмата се усещаше силно. Белият лъч на фенерчето ми зашари по старата ронеща се мазилка по стените, които бяха съвсем голи, с изключение на отворената уста на камината на една от тях. Но миризмата не идваше оттам. Източникът беше в средата на стаята и когато светлият лъч се насочи натам, усетих, че дъхът ми спря. Не беше останало почти нищо от онова, което някога е било човек. Сега разбрах защо Броуди бе замълчал, когато попитах дали трупът е много обгорен. Много не беше точната дума. По принцип дори и нажежената до бяло камера в крематориума не може да превърне човешкия скелет на прах, но този пожар бе успял да направи точно това. На пода имаше купчина сивка в прах и парчета с гор. Огънят бе погълнал костите, сякаш бяха кожа или плът. Бяха останали само по-големите, които се подаваха от пепелта като голи клони от снежна пряспа. Но дори и те бяха овъглени. Карбонът в тях бе изгорял и те бяха посивели и трошливи. Най-отгоре беше черепът. Лежеше там като счупена черупка от яйце, с наклонена на една страна долна челюст. Освен тялото нищо друго в стаята не бе пострадало. Огънят бе изпепелил единствено човешкото тяло, бе успял някак си да превърне костите му в пемза, без да подпали нищо наоколо. Каменните плочи под него бяха почернели, но скъсаните и мръсни дюшеци на няколко крачки от тях бяха непокътнати. По пода имаше сухи листа и клонки, но пламъците бяха пренебрегнали дори и тях. Все още обаче не бях видял най-лошото. Това, което ме остави без дъх, беше гледката на подаващите се от пепелта два крака и една ръка. Стърчащите от тях кости бяха обгорени до черно, но надолу по плътта нямаше и следа от огън. Броуди се приближи до мен. Е, доктор Хънтер, все още ли мислите, че няма нищо подозрително? 3. Отвън вятърът простенваше на равни интервали като нарочно подбран злокобен фон на страховитата сцена, която ни посрещна. Усетих, че Дънкан затаидах, когато двамата с Фрейзър застанаха на прага и видяха какво ни чака. Но аз вече излизах от шока и макар и бавно, преминах в действие. Няма ли някакъв начин да осветим помещението? Обърнах се към другите. В колата имаме малък прожектор, каза Фрейзър, откъсвайки поглед от купчината кости и пепел.
Виждах, че се опитва да демонстрира професионално спокойствие, но резултатът не беше много убедителен. Дънкан, донеси прожектора. Дънкан. Младият полицай продължаваше да се взира в останките на пода. Лицето му бе пребледняло като платно. Добре ли си? Попитах глас. Тревогата ми не беше свързана само с неговото състояние. Често се случваше при намирането на труп новобранците да повърнат върху останките. Това щеше да затрудни работата на всички. Той кимна. Светът започна бавно да се завръща на лицето му. Да. Извинете ме, измънка засрамено той и хукна навън. Броуди се загледа в купчината. Казах на Уолъс, че има нещо странно, но той май не ми повярва. Вероятно е решил, че съм се размекнал след пенсионирането. Вероятно е прав, си казах, спомняйки си съмненията, които самият аз стоях само преди няколко минути. Не можех да виня Уолъс за скептицизма му. Видяното беше толкова необикновено, че ми се струваше нелогично. Ако не го бях видял с очите си, щях да реша, че докладът преувеличава. Трупът или това, което бе останало от него, лежеше с лицето надолу. Без да се приближавам, насочих фенерчето към оцелелите крайници. Долната част на краката до глезените беше непокътната и фактът, че на тях се виждаха маратонки, правеше гледката още по-зловеща. Тръгнах бавно с фенерчето из купчината, докато стигнах до ръката. Беше дясна и принадлежеше или на дребен мъж, или на едра жена. Не се виждаха пръстени, ноктите бяха изгризани и без лак. От разкъсаната плът на китката се подаваха лъчевата и лакътната кости, изгорели до въглен съвсем близо до плътта, черни и напукани от високата температура. Малко преди мястото, където трябваше да е лакътят, костите бяха напълно изгорели, както и плътта. С краката положението беше същото. От тях се подаваха въглените краища на пищялите, сякаш пламъците бяха изяли всичко до тази точка, после изведнъж бяха спрели и оставили работата си наполовина. Но като изключим това, по оцелелите крайници нямаше никакви други доказателства за пожара, унищожи останалата част от тялото. Основните повреди по тях бяха от гризачите. Те бяха ръфали на изгорялата плът и костите, но щетите не бяха толкова големи, колкото щяха да са, ако тялото бе оставено навън. Меката тъкан бе започнала да се разлага в рамките на нормалното, мраморният ефект под почернялата кожа беше видим. Не се забелязваха инсекти, които често бяха решаващ фактор за определяне времето на разлагане. Но предвид студа и зимните условия не можех да очаквам повече. Мухите се нуждаят от светлина и топлина, средата не бе подходяща за тях. Звучи отблъскващо, но щеше да е още по-неприятно, ако бях открил личинки и яйца. Зашарих с фенерчето из стаята. В огнището имаше останки от огън, а следи от по-малък се виждаха върху каменния пот. Бяха на около 6 крачки от трупа, но това не означаваше, че той е причината за изгарянето на тялото. Нищо не обясняваше как той попаднало в пламъците, освен ако човекът е бил в безсъзнание. Насочих светлината към тавана. Напуканата мазилка над трупа беше опушена, но не изгорена. Върху нея имаше мазен кафеникъв слой. Същите мазни петна се виждаха и на пода около човешките останки. Какви са тези кафеникави петна? Попита Фрейзър. Мазнина. Капе от тялото, докато то гори. Той сви отвратено устни. Като да пържиш в гореща мазнина. Нещо такова. Дънкан се върна с прожектора и през цялото време, докато го сглобяваше, не откъсваше очи от човешките останки. Чел съм за такива неща, каза неочаквано той, но щом се обърнах към него, веднага се смути. Някои хора избухват в пламъци без видима причина. И нищо около тях не изгаря. Стига глупости, Дънкан. Сряза го Фрейзър. Очаквах подобен коментар от момента, когато видях останките. Разбирам, казах приятелски на Дънкан. Говориш за така нареченото спонтанно самозапалване. Точно така, закима енергично той. Не беше изненадващо. Спонтанното самозапалване на хора обикновено бе причислявано към явление от рода на неидентифицирани летящи обекти и ети или паранормални феномени, за които няма логично обяснение. Имаше много документирани случаи на изпепелени хора в стая, иначе недокосната от огън, и много често сред въглените откриваха ръце и крака. Хората измисляха какви ли не теории, за да обяснят това явление, от обсебване до микровълни. Но всички бяха единни, че каквато и да е причината, тя не може да се обясни с познатите научни методи.
Аз обаче не вярвах в това. Ти пък какво знаеш за това? Озъби му се Фрейзър. Дънкан ме погледна смутено. Виждал съм снимки. Една жена изгоряла просто ей така, от нищото. Останали само краката й. Обувките си бяха на тях. В статията я наричаха жената въглен. Истинското име е Мери Ризър, намесих се аз. Била е възрастна дама, вдовица от Флорида. Станало е някъде през 50-те години на миналия век. От нея не останало нищо, освен един крак от глезена надолу и чехълът й. Фотьойлът, където седяла, бил обгорен, близката маса и нощната лампа също, но в стаята нямало други поражения. За това ли говориш? Дънкан остана впечатлен. Да. Чел съм и за другите. Да, от време на време се появяват подобни статии, съгласих се аз. Но хората не избухват в пламъци без причина. И каквото и да се е случило с тази жена, в него няма нищо свръхестествено или паранормално. До този момент Броуди наблюдаваше отстрани и слушаше, без да се намесва. Но сега попита. Откъде разбрахте, че е жена? Пенсиониран или не, явно не бе забравил нищо от работата си. От скелета. Насочих фенерчето към това, което беше останало от таза, за да го видят и те. Беше покрит с чернилка, но все още можеше да се различи. Не е останало много, но все пак се вижда ясно, че тазобедрената кост е прекалено широка за мъж. А главата на раменната кост е прекалено малка, това е издадената като топка част, която влиза в рамото. Била е жена, може би едра, но жена. Вече ви казах, че няма начин да е човек от местните, каза той. Сигурен съм, че ако някой е изчезнал, до сега да се е разчуло. Имате ли някаква представа колко време е престоял трупът? Въпросът беше важен. Науката си имаше начин и да събере някакви сведения дори и при толкова обгорено тяло, но точното време на смъртта не беше сред тях. Защото степента на разлагане на мускулните протеини, аминокиселините и летливите масти или с една дума онова, което ни трябва, за да разберем кога е починала жертвата, обикновено липсва, когато си имаме работа с пожар. Но необяснимото състояние на това тяло осигуряваше достатъчно мека тъкан, за да се направят изследванията, неприложими за повечето обгорели трупове. Щеше да се наложи да се изчака, докато се върна в лабораторията, но междувременно можех да направя някои предположения. Студеното време е забавило гнилостните процеси, започнах замислено, но те се забелязват вече по краката и ръката, следователно смъртта не е настъпила много скоро. Ако допуснем, че тялото е било тук от самото начало, а не е преместено от другаде, в което има логика, защото каменните плочи под него също са обгорели, бих казал, че най-вероятно е станало преди 4, най-много 5 седмици. Предприемачите свършиха работа много преди това, замисли се Броуди. Не може да е някой от тях. Фрейзър слушаше с нарастващо раздразнение. Явно не одобряваше начина, по който бившият инспектор се намесваше в случая. Добре, щом не е някой от местните, лесно ще открием името му в списъка с пасажирите на ферибота. По това време на годината тук не идват много хора. Броуди се усмихна. Капитанът прилича ли ви на човек, който пази архивите си? Освен това има десетки други лодки, които шетат между Руна и Сторноуей. Никой не следи кой идва и кой си отива. Той се обърна към мен, загърбвайки сержанта. Какво ще правим тогава? Предполагам, че ще се обадите на Уолъс да изпрати екип на место престъплението и да започне разследване. Преди да мога да отговоря, Фрейзър го прекъсна ядосано. Няма да правим нищо, преди доктор Хънтър да си свърши работата, за която е дошъл. Защото от всичко видяно ми се струва, че жертвата ще се окаже пияна скитница, която е заспала прекалено близко до огъня. Лицето на Броуди остана непроницаемо. Тогава сигурно знаете какво е правила Фруна посред зима. Фрейзър свира мене. Може да има приятели или роднини тук. Или може да е от новата вълна от качалки, дето се навъдиха напоследък. Нали се сещате, назад към природата и подобни глупости. Можеш да ги откриеш навсякъде из островите, дори и на най-отдалечените. Броуди насочи фенерчето си към черепа. Той лежеше в пепелта с лицето надолу, леко наклонен на една страна. Отзад, на мястото на някога плоското му теме, зееше дупка. И сигурно ще ми кажете, че сама си е разбила главата. Реших да се намеся, преди страстите да се разгорят неудържимо. Всъщност, черепите често се пръскат при силен огън като този.
Можем най-общо да сравним черепа с запечатен контейнер, съдържащ флуиди и желе подобна маса. Когато се нагрее, той започва да действа като тенджера под налягане. Вътре се образува газ, който в даден момент експлодира. Божичко! Пребледня отново Фрейзър. Значи все още мислите, че може да е инцидент? Погледна ме със съмнение Броуди. Поколебах се за момент. Знаех добре колко заблуждаващ можеше да бъде ефектът на огъня върху човешкото тяло. Естествено, имах своите съмнения, но Лолас щеше да иска факти, а не голи предположения. Не е невъзможно, отвърнах уклончиво. Знам, че ви изглежда странно, но странното не винаги означава подозрително. Трябва да направя някои изследвания, но на пръв поглед тук няма нищо, което да ни води към мисълта за убийство. Като изключим черепа, няма следи от удари или друго, което да подсказва за насилие. Друго щеше да е, ако ръцете и краката бяха завързани. Броуди потърка брадичка и се намръщи. Може въжето да е изгоряло. Това няма значение. От огъня мускулите се свиват и крайниците застават в поза, подобна на тази на зародиша. Нарича се пугилистична, защото напомня на боксьор, който се готви да нападне. Но ако ръцете и краката на жертвата са били вързани, това нямаше да се случи, дори и въжето да изгори. Обходих трупа с фенерчето, за да се убедят, че се е свило в съответната поза, и продължих. Ако е била вързана, ръцете и краката е щяха да са прави, така че със сигурност можем да твърдим, че не е имало въже. Но Броуди явно не беше убеден. Това е така, но аз съм бил инспектор повече от 30 години. Виждал съм много загинали при пожар, случайен или умишлен. Не мога да приема, че това би могло да се случи без катализатор на огъня. При нормални обстоятелства щях да се съглася с него. Но тези тук бяха далече от нормалното. Катализатор от рода на бензина не би могъл да направи такова нещо, отвърнах веднага. Температурата му нагоре не е достатъчно висока. Но дори и да можеше, за да обгори тялото до такава степен, щеше да е необходимо такова количество, че да пламне цялата къща. Пожарът нямаше да остане локализиран като в този случай. Тогава какво може да го е причинило? Нямах представа и на този етап не исках да правя предположения. Възнамерявам да разбера. Но до тогава е по-добре да не гадаем, отговорих и се обърнах към Фрейзър. Искам да оградите с лента пътеката от входа до прага и около тялото. Не искам да оставям повече следи, отколкото се налага. Сержантът кимна към Дънкан. Бягай да вземеш лента и да оградиш мястото на инцидента. Нямаме цяла нощ на разположение. Забелязах, че наблегна специално на мястото на инцидента, за да покаже ясно, че не го третира като место престъпление. Челюстта на сержанта се раздвижи отново, но той не отвори уста и мълчаливо изпрати с поглед Дънкан. Още преди да излезе, нечии фарове внезапно осветиха стаята, светлината от тях нахлу неканена през малкия прозорец. Чу се ръмжене на двигател, после настъпи тишина. Някой бе спрял автомобила си отпред. Имаме си гости, вдигна вежди Броуди. Фрейзър вече нареждаше на Дънкан. Тичай навън. Не разрешавай на никого да влиза. Но беше твърде късно. Когато излязохме от стаята, някой вече стоеше на прага на входната врата. Беше младата жена, с която разговарях на ферибота. Червеното и пълто, по-голямо поне с два номера от нейния, просто крещеше на фона на потискащата сивота на къщата. Веднага я изведи от тук. Извика Фрейзър към полицайчето. Жената наведе фенера, който държеше, и сложи ръка на очите си, когато Фрейзър насочи своя към лицето й. Внимавайте как се отнасяте с представителите на пресата. Пресата ли? Смаях се аз. Ми бе казала, че пише романи. Дънкан спря пред нея, без да знае какво да прави. Жената вече надничаше над рамото му в желанието си да види какво има в тъмната стая. Броуди се опита да затвори вратата й, но ръждясалите и панти отказаха. Изскърцаха пронизително, но не помръднаха. Маги му се усмихна нахално. Вие трябва да сте Андрю Броуди, нали? Баба ми е говорила за вас. Аз съм Маги Касиди от Луис Газет. Той не се смути от появата й. Какво искаш, Маги? Не е ли очевидно? Искам да разбера какво става. Не се случва често да видиш полицай в Руна. Тя ни се усмихна подкупващо и продължи. Какъв късмет имам, нали? Колко добре се получи, че дойдох да видя баба точно сега. Сега разбрах защо се изнесе толкова бързо от ферибота. Беше отишла да намери кола.
С една главна улица и полицейски рейндж ровер, единствен на острова, не беше никакъв проблем да ни открие. Маги се обърна към мен. Здравейте, доктор Хантер. Май не идвате тук заради пациент, нали? Не е твоя работа, скръцна с зъби Фрейзър. Искам веднага да се махнеш от тук, преди да съм те изритал. Това би било посегателство върху личността, сержант Фрейзър. Нали не искате да подам оплакване до управлението? Тя бръкна в приметнатата през рамото и чанта и извади диктофон. Хайде, всичко, което искам, е няколко коментара. Все пак не всеки ден намират труп в руна. Нали това има вътре? Труп? Фрейзър сви и умруци. Дънкан, изведи я от тук. Тя насочи диктофона към нас. Има ли вече някаква яснота по въпроса на кого принадлежи трупът? Някакви подозрителни обстоятелства? Дънкан я хвана за рамото и започна с извинителен тон. Хайде, госпожице. Тя се обърна с лице към вратата, сякаш решила да го послуша, но при движението чантата й се смъкна от рамото и падна на земята. Дънкан инстинктивно се наведе да я вдигне, маги използва момента, промъкна се бързо покрай него и надникна в стаята. Когато видя какво има там, очите й се разшириха от изумление. Боже мой! Прошепна неволно. Марш от тук! Веднага! Фрейзър избута Дънкан от пътя си, хвана я за ръката и я дръпна назад. Ох, боли! Изписка тя и вдигна диктофона към устните си. Държа да документирам, че бях физически малтретирана от сержант Нил Фрейзър. Но той не се стресна. Ако те види още веднъж да се мотаеш насам, ще те арестувам. Ясно ли е? Това е обида. Но Фрейзър вече я избутваше през вратата. После се обърна към Дънкан. Придружи я до колата и се убеди, че си тръгва. Ще се справиш ли? Съжалявам, аз... Просто го направи. Дънкан побърза да излезе. Броуди не направи коментар, но мълчанието му беше достатъчно красноречиво. Чудесно, скръцна с зъби Фрейзър. Трябваше ни само да разкач. Тя май ви познава, обади се Броуди. Сержантът го изгледа злобно и бръкна в джоба за бележника си. А сега да вземем показанията ви, господин Броуди. Той натърти преднамерено на цивилното обръщение, което прозвуча обидно. След това няма да имаме повече нужда от вас. Челюстите на Броуди се стегнаха, но това беше единственият знак на раздразнение. Как смятате да осигурите охраната на мястото, докато чакате, сержанте? Попита неочаквано той. Фрейзър примига объркано. Какво? Не можете да оставите това място без наблюдение. Не и преди да са дошли криминалистите. Случайно имам малка подвижна каравана. Някой трябва да дойде с мен, за да я докара. Нямам нищо против да ви услужа. Не е луксозна, но надали ще намерите нещо по-добро тук. Освен ако не мислите да останете да спите в колата. Вдигна вежди той. Изразът на Фрейзър показа ясно, че досега не се бе замислил за това. Ще изпратя Дънкан с вас, изсумтя. В очите на Броуди блесна смях. Той се обърна към мен и кимна приятелски. Радвам се, че се запознахме, доктор Хантер. Успех! Двамата с Фрейзър излязоха. Застанах мълчаливо в средата на малката стая и се опитах да не обръщам внимание на нарастващото притеснение, че съм съвсем сам. Не ставай глупав, си казах и се върнах с решителна крачка в стаята, където лежаха останките от мъртвата жена. Докато обмислях откъде да започна, усетих как настръхвам. Обърнах се рязко, очаквайки да видя завърналия се Дънкан или Фрейзър. Но в стаята нямаше никого. 4. Фрейзър караше към селото, а аз седях до него в ровера, замаян от разлагащата топлина, която вентилаторите издухваха в купето, и ритмичното потракване на чистачките по стъклото. Дългите линии на фаровете осветяваха пътя пред нас, но останалият извън очертания от тях светъл конус свят се бе свил до плющящия по стъклата дъжд. Всичко друго тънеше в мрак. Бях свършил всичко възможно за тази вечер. След като Дънкан отиде с Броуди за караваната, използвах радиостанцията на Фрейзър, за да информирам Уолъс за ситуацията, а Фрейзър огради мястото. Гласът на старши инспектора звучеше по-уморено от сутринта. Значи Броуди не е преувеличил, измърмори сякаш на себе си той и аз долових изненадата в гласа му. После нещо изпука в слушалката, връзката заплашваше да се разпадне. Така е. Поех дълбоко дъх и продължих. Вижте, ако не друго, можете поне да изпратите екип за оглед на местопрестъплението.
Искате да кажете, че е убийство? Попита рязко той. Не мога да твърдя със сигурност, че не е. На този етап не можем да знаем какво се крие под пепелта, аз не искам да рискувам и да замърся уликите, ако е престъпление. Но не сте видели нищо, което да навежда на мисълта за убийство, нали? Притисна ме той. Всъщност всичко казано от вас сочи към обратното. С изключение на инстинкта ми. Но не можех да го изтъкна като причина. Така е, но... Значи искането за екип на този етап е просто презастраховане. Вече знаех какво ще последва. Щом искате, наречете го така. Той усети раздразнението ми и въздъхна. При нормални обстоятелства щяхте да имате екип още утре сутринта. Но в момента тази катастрофа е приоритет. Все още не сме извадили всички хора, а времето затруднява спасителните работи. Както изглежда, микробусът на релсите е бил откраднат и оставен нарочно там. Затова се налага да обмислим и възможността за терористична атака. Няма начин да изтегля цял екип хора за нещо, което най-вероятно ще се окаже инцидент. А ако не е, тогава ще изпратя хора на минутата. Настъпи кратка пауза. Разбирах аргументите му, но това не значеше, че те ме удовлетворяваха. Добре, но ако намеря нещо съмнително, се оттеглям и няма да продължа, докато не дойдат криминалистите, казах накрая. И още нещо, ще се опитам да идентифицирам жертвата. Ще ви бъда благодарен, ако ми изпратите подробности от базата данни за изчезнали млади жени, които отговарят на основния профил. Раса, години, височина и така нататък. Уолъс обеща, че ще ми прати файловете по имейл и приключи разговора без излишни церемонии. Затворих и си казах, че съм направил всичко възможно. И той вероятно беше прав. Просто исках да се застраховам. Не виждах какво повече можех да направя тази вечер. Преносимият прожектор, захранван с батерии, който донесе Фрейзър, беше жалък заместник на генератора, който обикновено ползвам, когато работя, затова реших да изчакам до сутринта, за да мога да си създам реална представа на дневна светлина. Оставяйки съмненията на страна, извадих фотоапарата от куфърчето и започнах да снимам останките. Тази изоставена къща с провиснали тавани и ронещи се стени определено ме потискаше, но аз продължавах да работя, опитвайки се да разсея неприятното чувство в себе си. То нямаше нищо общо с жалката купчина от кости и пепел в центъра на стаята. Смъртта не ме плашеше. Бях я виждал почти във всичките й форми и не вярвах в призраци. Мъртвите оживяват единствено в умовете и сърцата ни. Моите мъртви бяха там. Но това, че съм сам в тази съборетина, ме притесняваше. Отдадох го на умората и печалния вой на вятъра, както и на тъмните сенки по ъглите на помещението, образувани от прожектора. Реално погледнато, най-сериозната опасност беше надвисналият над главата ми таван, който можеше всеки момент да се срути и да компрометира материала. Изглеждаше, че се държи на косъм. Времето се разваляше все повече и ако дъждът преминеше в порой, нямаше да се очудя, ако всичко се сринеше и унищожеше крехките кости, преди да мога да ги изследвам. Вече привършвах с снимките, когато Дънкан се върна с караваната на Броуди. Приличаше на малко Уинибаго с няколко самостоятелни стаи отзад. Вътре беше тясно, но безукорно чисто, като в колата на инспектора. Изглежда уютно. Ще си прекараш екстра, обърна се сержантът към Дънкан и потупа микробуса по страничната броня. Не се изненадах, че този, който ще прекара нощта тук, беше Дънкан. Фрейзър кимна към селото. Ако онази дойде, имаш разрешението ми да я арестуваш. Благодаря, шефе, отвърна нещастно младият полицай. Фрейзър се засмя хрипливо, обеща да донесе супа на момчето и го остави да се мъчи да запали парафиновия нагревател, а ние се качихме в ровера и поехме към селото. Бяхме пътували десетина минути, когато забелязахме силна светлина край пътя, сякаш някой беше поставил фар на сушата. Беше голямата къща, която забелязах на идване. Сега цялата беше осветена от прожектори. Сигурно е приятно да имаш толкова пари, че да ги пръскаш за глупости, подметна кисело Фрейзър. Кой живее там? Един тип на име Страчан. Местните са убедени, че слънцето изгрява от задника му. Дойде тук преди няколко години и започна да пръска пари с шепи. Ремонтира пътищата и фасадите на къщите, плати за ново училище и медицински център. Не си знае парите. Има си собствена яхта и жена му била зашеметяваща красавица, така поне казват.
Той изсумтя презрително. Някои хора са истински късметли. Огледах празнично осветените прозорци, които сякаш се надсмиваха на мрака отвън, и неволно се запитах защо съдбата гали някой от нас, а други подритва. Колата зави по пътя и къщата се изгуби от погледите ни. Малко след това наближихме селото. Докато слизахме надолу по пътя за пристанището, къщите изникваха пред нас като живи ярко-жълти въглени. Скоро вече можехме да различим отделните спуснати пердета по прозорците, които пазеха уютната топлина на стаите си в зимната нощ. Фрейзър продължи надолу към пристанището и след секунди сви по малка странична уличка. В края й се издигаше висока старинна сграда с красиво изписан знак – Хотел Руна. Хотелът изглеждаше много по-приятен и уютен в сравнение с мястото, където прекарах след обеда. Завихме и спряхме отзад. Слязох от колата и установих, че дъждът намалява. Облаците бягаха по тъмното като мастило небе, отстъпвайки място на ярките звезди и лунния сърп, чиято опалова светлина добавяше доза призрачност на мястото. Беше толкова тихо, че чувах ясно звука от разбиващите се вълни. Тръгнах след Фрейзър по стъпалата към двойната врата. В дългия силно осветен салон ме посрещна предразполагащата миризма на прясно изпечен хляб. Голите дъски на пода бяха с цвят на канела от краката, които ги бяха лъскали поколения наред. Стените и таванът бяха облицовани в стара дървена ламперия и човек добиваше чувството, че се намира на стар кораб. На стената висеше стенен часовник от времето на прадядо ми, а до него имаше голямо огледало в махагонова рамка, с протрито по краищата сребърно покритие. От летящата врата в далечния край се появи млада жена и забърза към нас. Изглеждаше на не повече от 30, беше висока и стройна, в дънки и син пуловер, който стоеше чудесно на дългата и тъмно-червена коса. По носа и скулите на жената имаше цяло съзвездие от лунички, над които ме гледаха красиви морско-зелени очи. Ойтцхемхатх. Добър вечер, добави специално за мен тя. Знаех, че по някои острови на Хебридите все още говореха келтски, но го бях чувал единствено при наздравици и тостове. Предполагам, че сте сержант Фрейзър и доктор Хънтър, нали? Да, отвърна Фрейзър, но вниманието му бе насочено към една отворена врата, откъдето се виждаха бар и няколко стола около него. Отвътре долиташе весела глъчка. Аз съм Елен Маклауд. Не ми казаха по кое време ще дойдете, но стаите ви са готови. Вечеряли ли сте? Фрейзър едва откъсна очи от бара и отговори. Не още. Ще ни дойде добре, ако можете да ни приготвите нещо топло, докато се оправим с багажа. Ами Дънкан? Напомних му аз. О, да, кимна той без особен ентусиазъм. Един от моите полицаи е дежурен. Той също ще има нужда от нещо за хапване. Бихте ли приготвили някакъв пакет, за да му го занесем? Разбира се. Фрейзър отново хвърли жаден поглед към бара. Вижте, вие се оправете с доктор Хънтър. Аз ще почакам тук. Последното го каза вече на път към отворената врата. Спуканите капиляри не ме излъгаха, казах си. Ако бърза да пийне нещо, ще остане разочарован. Аз обслужвам и бара, рече Елен и ми се усмихна заговорнически. Елате да ви покажа стаята. Стъпалата изскърцаха под тежестта ни, но иначе бяха солидни и сигурни. Тъмно-червеният килим беше избелял и протрит на места, но старателно почистен, както и останалата част от къщата. Тръгнах след Елен, но на площадката на първия етаж спрях. Стори ми се, че улових някакво бяло петно с периферното си зрение на площадката над нас. Погледнах нагоре и видях бялото лице на момиченце, което ме наблюдаваше през перилата. Сърцето ми спря. Ана, казах ти, че е време за лягане, каза строго Елен. Бързо се връщай в леглото. Малкото момиче прие това за покана да слезе при нас. Докато се появи от сенките в дългата си нощница, шокът от появата й вече бе преминал. Сега вече можех да видя, че приликата с дъщеря ми беше съвсем бегла. Алис беше по-голяма и косата й беше руса. Като на майка й. Това дете беше само на 4 или 5 години и косата му беше тъмно-червена като на младата жена. Не мога да заспя, каза детето и се загледа любопитно в мен. Страх ме е от вятъра. Странно, до сега никога не си се страхувала от него, рече ядосано Елен. Марш в леглото, млада госпожичке. Ще дойда да проверя, след като покажа стаята на доктор Хънтър, и искам да те намеря заспала. Момичето ме стрелна с поглед още веднъж и се подчини на майка си.
Извинявайте за това, каза Елен и тръгна по коридора. Дъщеря ми страда от нещо, което аз наричам здравословно любопитство. Успях да се усмихна. Радвам се, че е здравословно. Между другото, казвам се Дейвид. На колко години е? Доколкото мога да преценя. На 5. 4, но едра за възрастта си, отговори тя с зле прикрита гордост. Вие имате ли деца? Мускулите на лицето ми се стегнаха. Не. Женен ли сте? Бях. Тя ме погледна несигурно. Реших, че е редно да ви попитам. Разведен ли сте? Не. Тя почина. Елен прикри устата си с ръка. Ох, простете ми, съжалявам. Няма нищо. Но тя вече бе разбрала. Не е починала само съпругата ви, нали, докторе? Ето защо се стреснахте така, когато видяхте Ана. Дъщеря ми беше почти на нейните години, казах колкото може по-безизразно. Знаех, че пита от добро чувство, но внезапната поява на дъщеря и докосна рана, която обикновено успявах да прикривам добре. Усмихнах се леко. Ана е прекрасно момиче. Елен схвана намека и заряза темата. Няма да я познаете, ако я видите в настроение. Може да е малка, но се държи като истинска мадам, когато номерата й не минават. Какво ли ще бъде, когато навлезе в опасната възраст? Тя се засмя с чист и ясен смях и заприлича на момиче. Не ми се мисли дори. Запитах се къде ли е бащата на момичето. Елен не носеше халка и по начина, по който говореше, останах с впечатление, че живее сама с дъщеря си. Не че ми влизаше в работата, както си напомних. Тя отвори една врата в дъното на коридора. Това е стаята ви, доктор Хънтер. Страхувам се, че не е много голяма. Чудесна е, отвърнах аз и тя наистина беше. Стаята можеше да се нарече спартанска, но беше чиста и удобна. Тясното легло бе разположено между стар чамов шкаф и гардероб, а леко протритото карирано одеяло беше отметнато в единия край и разкриваше снежно-бели чершафи. Банята е в дъното на коридора. Обща е, но ще я делите само с сержант Фрейзър. По това време на годината нямаме много гости. Долових нотка на примирение, докато го казваше. Е, аз ще ви оставя да се оправите. Когато сте готов, елате в бара за вечеря. На шкафа имаше телефон, поне имах възможност да се обадя на Джени. Има ли начин да получа достъп до интернет тук? Попитах. Трябва да прегледам почтата си. Ако имате лаптоп, можете да ползвате телефонната линия. Още нямаме безжичен интернет, но имаме броудбанд връзка. Имате броудбанд. Изненадах се аз. Да не мислехте, че още използваме димни сигнали? Не, просто. Тя се усмихна на смущението ми. Не се притеснявайте, разбирам ви. Тук телефоните и токът все още изключват при лошо време, така че не винаги има връзка. Но през повечето време работи безотказно. Тя си тръгна и аз се отпуснах тежко на леглото. Пружината изскърца под тежестта ми. Боже, бях много по-уморен, отколкото си мислех. Случката на стълбите бе разбила защитата, която така ревностно бях градил след смъртта на Каралис. Отне ми години, докато се примиря, че останах жив, а жена ми и дъщеря ми ги нямаше. Джени имаше огромна заслуга за това и аз си бях дълбоко благодарен, че ми даде втори шанс. Но от време на време болката от загубата все още ме връхлиташе с такава сила, че ми отнемаше дъха. Разтърках очи, бях изтощен. Денят беше дълъг. И още не е свършил, напомних си аз. Извадих лаптопа от чантата, сложих го на шкафа и докато чаках да зареди, вдигнах слушалката, за да се обадя на Джени. Прецених, че трябва вече да се е върнала от работа. Двамата живеехме неофициално в нейния апартамент в Клапам. Неофициално, защото аз все още плащах найма на квартирата си в източен Лондон, макар че почти не стъпвах там. Когато преди година и половина напуснахме Норфолк, докато Джени все още се възстановяваше от отвличане, което за малко не и коства живота, двамата решихме, че ще е добре да поддържаме някакво ниво на независимост. И през повечето време се справяхме добре. Но напоследък бях започнал да забелязвам първите пукнатини във връзката ни. Знаех, че виновният съм аз. Когато се запознахме, аз работех като общо практикуващ лекар. Технически погледнато все още бях такъв, но работата, която вършех сега, беше съвсем различна. Не само, че ме отклоняваше често от дома, но ни напомняше болезнено за времето и преживяванията, които тя искаше да забрави. Появи се конфликт,
с който просто не знаех как да се справя. Работата ми бе част от мен, като дишането, но не можех да си представя, че мога да изгубя Джени. Напоследък бях започнал да осъзнавам, че в най-скоро време ще ми се наложи да избирам. Набрах номера и зачаках. Телефонът иззвъня няколко пъти, преди тя да вдигне. «Здравей, аз съм», казах тихо. «Здравей». Настъпи напрегнато мълчание. «Е, как е на външните хебриди?» «Студено и мокро. Как мина твоят ден?» «Добре». Джени беше учителка. Не беше лесно да си намери работа в Лондон, но тя успя да заеме временно място в едно начално училище и беше доволна. Беше добра в работата си и обичаше децата. Знам, че искаше един ден да има свой. Това беше другото, на което не можех да се реша. Не можех да издържам повече тази неловка тишина. Виж, извинявай за днес. Няма значение. Не, има. Исках да ти обясня. Не дай, моля ти се. Прекъсна ме уморено тя. Няма смисъл. Ти вече си там. Просто се разстроих, че няма да се прибереш днес. Ще продължи най-много 2 дни, казах аз, съзнавайки, че това е слаба утеха. Добре. Тишината отново се настани между нас. Трябва да затварям, рекох след малко. Ще ти се обадя утре. Дейвид. Чух шепота й. Стомахът ми се стегна на възел. Да. Отново пауза. Нищо. Просто исках да ти кажа, че те чакам с нетърпение. Отвърнах и със същото и затворих с нежелание. Зачудих се какво премълчаваше и защо. Каквото и да беше, не бях сигурен, че искам да го чуя. Въздъхнах дълбоко и се върнах към работата си. Свързах фотоапарата с лаптопа и прехвърлих снимките от къщата. Бях снимал останките над 100 пъти, хващайки ги от всеки ъгъл. После ги разгледах набързо, колкото да се убедя, че не съм пропуснал нищо. Макар и обезцветени от светкавицата, оцелялата ръка и краката ме разстроиха не по-малко, отколкото наживо. Спрях се по-подробно на снимките на черепа. Приличаше на всички останали, с които бях работил след различни пожари. Пример на обгорял череп, достоен за учебник. Тогава защо имах чувството, че пропускам нещо? Останах загледан в екрана, докато ме заболяха очите, но не открих нищо обезпокоително. Най-после приех, че всичко е плод на въображението ми. Уолъс е прав. Просто искаш да си вържеш гащите. Прехвърлих файловете на флашката, после свързах лаптопа с интернет сървъра на хотела, за да проверя почтата си. Досиетата на изчезналите хора, за които бях помолил Уолъс, още не бяха пристигнали. Отговорих на по-спешните писма, после се отпуснах на леглото и затворих очи. Щях веднага да заспя, ако стомахът ми не се бе разбунтувал, напомняйки ми, че изморен или не, трябваше да хапна нещо. Станах и тръгнах към вратата. Докато минавах по край прозореца, хвърлих разсеян поглед навън. От мокрото от дъжда стъкло ме гледаше собственото ми отражение, но за секунда ми се стори, че в мрака зад него има още нещо. Или някой. Приближих се и погледнах навън. На улицата имаше само една самотна улична лампа, ярко-жълто петно в нощта. Освен нея нямаше нищо друго. Игра на светлината, си казах. Угасих лампата и тръгнах към бара. 5. Барът беше малко по-голям от нормална стая и едва побираше няколкото маси. Както и в коридора, стените бяха облицовани с чами. Човек имаше усещането, че се намира в голяма дървена кутия. На една от стените беше вградена камина, облицована изцяло в мидени черупки. Вътре гореше парче торф и изпълваше въздуха с тръпчивия си аромат. В бара имаше не повече от 10 души, но това беше достатъчно мястото да изглежда оживено, без да е претъпкано. Разговорите се водеха на любопитна смесица от мелодичен шотландски и по-твърд звучен келтски. Щом влязох, ме посрещнаха няколко чифта любопитни очи. Очевидно новината за намерения в запустялата къща на кръвта труп вече бе плъзнала из селото и бях сигурен, че това не бе станало без намесата на маги Касиди. Но след първоначалния оглед всички се върнаха към заниманията си. До прозореца седяха 2 старци и играеха домино, а потракването на черните плочки контрастираше на звъна на чашите. Кинрос, брадатият капитан на ферибота, се подпираше на бара и разговаряше с огромен мъжага с увиснал корем. До тях стоеше грубовата жена около 40-те. Хрипливият и смях и дрезгав глас на пушач се открояваха сред общата глъч. Всички маси бяха заети. От Фрейзър нямаше и следа и аз реших, че е отишъл да занесе вечерята на Дънкан.
Спрях нерешително, усещайки обичайното смущение на озовалия се сред близки хора чужденец. Доктор Хънтър, извика някой. Огледах се и видях Броуди. Седеше до камината с вдигната ръка, за да привлече вниманието ми. Старата овчарка спеше свита в краката му. Заповядайте при мен. Благодаря. Зарадвах се на познатото лице, минах по край играчите на домино и се приближих до масата му. Ще пиете ли нещо? Пред него имаше чаша с чай. Бях гладен, но едно питие щеше да ми дойде добре. Едно уиски, благодаря. Той отиде до бара, а аз се настаних на стола срещу неговия. Кинрос го видя, направи му място и го поздрави. Кимането беше по-скоро предпазливо и с уважение, отколкото приятелско. Елен не беше зад бара и Броуди се обслужи сам. Наля уиски в мярката, сипа го в чаша и записа поръчката на една дъска до плота. Заповядайте. 15 годишно малцово уиски от Айсли, осведоми ме той и остави чашата пред мен заедно с малка каничка вода. Кимнах към чашата с чая. Вие не пиете ли? Вече не, отговори той и вдигна чашата си. Слайнте. Добавих малко вода и отвърнах на английски. На здраве. Е, намерихте ли още нещо, след като си тръгнах? Попита той и веднага се усмихна. Извинявайте, знам, че нямам право да питам. Но старите навици умират трудно. Нямам с какво да се похваля. Той кимна и смени темата. Устроихте ли се добре в караваната? Да, предполагам. Дънкан остана там. Броуди се усмихна. Изтеглил е късата сламка. Нищо, те първа ще му се налага да спи на още по-лоши места. Тази каравана ми вършеше много добра работа след пенсионирането. Но откакто се установих тук, почти не я използвам. Дънкан ми каза, че сте работили с баща му. Усмивката на бившия инспектор стана по-широка. Да. Колко е малък светът, нали? Служихме заедно в армията. Беше отдавна, още бяхме млади и зелени. Последния път, когато се видяхме с Санди, момчето му беше ученик. Той поклати глава. Колко бързо лети времето. Днес преследваш бандити и мислиш за повишение, утре. Елен се появи, той спря насред изречението и лицето му светна. Да ви приготвя ли нещо за вечеря, доктор Хънтър? Много мило от ваша страна, но нека да е Дейвид. Дейвид, поправи се тя и ми се усмихна. Надявам се, че Андрю не ви притеснява. Знаете ги какви са бившите ченгета. Броуди вдигна пръст и каза уж строго. Не говорете лошо за полицията, бивша и настояща. Готова съм да изкупя вината си с парче домашен ябълков пай. Той потупа корема си и изрече със съжаление. Изкушаваш ме, но по-добре да се въздържа. Небето няма да се срути, ако се подлезиш веднъж. Знае ли човек? Елен се засмя. Ще ти го припомня, когато следващия път напълниш джоба на Ана с бонбони. Едрият мъж до Кинрос неочаквано повиши глас. Елен, още две от същото, моля. След минутка, Шон. Може ли да се обслужим сами? Устата ни пресъхна. Това беше казано от жената. Личеше, че е пияна и по вида и можех да позная, че това състояние не е нещо ново за нея. Лицето и преди няколко години може и да е било привлекателно, но сега беше подпухнало и издаваше скрита горчивина. Последния път, когато си наля, забрави да го запишеш на плочата, Карън, каза остро Елен. В гласа й се прокрадваха стоманени нотки. В момента разговарям с клиенти. Сигурно ще изтраеш още няколко минути. Тя се обърна към нас и пропусна гневния поглед на жената. Извинявайте за това, погледна ме, все още беше ядосана, но след 2-3 чашки някои хора забравят добрия тон. Сега да видим какво ще си харесате. Имам овнешка яхния, но мога да ви приготвя и сандвич. Овнешката яхния звучи добре, но няма да ви се разсърдя, ако ги обслужите преди мен. Ще почакат. За тяхно добро е. Елен, не дай. Започна тихо Броуди. Тя въздъхна, после му хвърли уморена усмивка. Добре, знам. Той остана загледан в нея, докато се връщаше на бара да обслужи тримата нетърпеливци, после се обърна към мен. Елен е малко кибритлия, каза с симпатия той. Понякога се пали прекалено, но барът е единственото заведение в Руна, където сервират алкохол, така че всички се подчиняват на правилата или си стоят вкъщи. Но готви чудесно. Аз често вечерям тук. Дори и Фрейзър да не ми бе споменал при разговора ни на ферибота, че Броуди се е разделил с жена си и дъщеря си, пак щях да позная,
че живее сам. Около него просто миришеше на отшелник. Сама ли движи нещата тук? Да. Не е лесно да тича от бара до рецепцията и обратно, но успява. Къде е съпруга ти? Лицето му изведнъж се затвори. Няма такъв. Срещнала е бащата на Ана някъде извътрешността, но не знам нищо повече. Тя не обича да говори за това. Начинът, по който го каза, не остави съмнение, че и той няма намерение да навлиза в тази тема. После се изкашля и кимна към групата на бара. Искаш ли да те запозная с цвета на Руна? Кинрос е истински грубиян, но това е защото и на него не му е лесно. Жена му почина преди 2 години и той остана сам с момчето си. Громогласният тип с биреното шкембе е Шонгатри. Бил е рибар, но банката му отнела лодката. Сега се опитва да закърпи старата, но едва свързва двата края. Поработва на парче, понякога помага на Кинрос за ферибота. По принцип е безобиден, но когато прекали с пиенето, стой далеч от него. Дрезгавият смях на жената прекъсна думите му. Това е Карън Тейт. Работи в общинския магазин, когато е трезва. Има 16 годишна дъщеря, Мери, която... Ами не е, каквото трябва да бъде едно 16 годишно момиче. По това време Карън трябва да си е вкъщи при нея, но вместо това всяка вечер затваря бара. Изразът на лицето му показваше ясно какво мисли по въпроса. Външната врата се отвори и студеният въздух нахлу в помещението. Секунда по-късно един голден ретривър влетя в бара, ногтите му задраскаха по дървения пот. Оскар! Оскар! След него влезе мъж около 40-те, поне по моя преценка. Беше хубавец, лицето му беше като изваяно, напомняше на късния Байрон. Черната коса бе започнала да се прошарва около ушите. Подходящото за времето навън черно пълто беше фино и видимо скъпо. И то, и облеченият в него човек биха изглеждали по на място на първокласен ски курорт, отколкото тук, сред протритите от носене якета и мушами на островитяните. При влизането му всички разговори притихнаха. Дори и старците спряха с играта на домино. Мъжът повика с пръст кучето и то забърза към него, като помахваше приятелски с опашка. «Извинявай, Елен», каза той със спокойната увереност на човек, който знае, че ще бъде извинен. Изядените гласни издаваха южноафрикански акцент. Стрелна се покрай мен, докато отварях вратата. Елен сякаш не се впечатли нито от новопристигналия, нито от извинението му. Тогава го връзвай. Тук е хотел, не кучешка колиба. Права си. Няма да се повтори. Той наведе очи, сякаш се разкайваше, но когато тя се обърна, видях, че се усмихва и намига на аудиторията. Те му отвърнаха със същото. Който и да беше този човек, явно беше популярен сред тях. Добър вечер на всички. Ух, какъв студ! Каза той и потръпна въпреки пълтото. Отвърнаха му с хоро той цхцхемхатхи наистина. Останах с впечатлението, че ако беше казал, че вечерта е прекрасна, хората щяха да се съгласят с същата готовност. Но непознатият или не забеляза това, или го прие за нормално. Ще пийнете ли едно, господин Страчан? Попита стеснително Кинрос. Не, благодаря, Ян. Но с удоволствие ще почерпя. Обслужете се и го запишете на моя сметка. Той дари жената до Кинрос с усмивка, която скри очите му между фини бръчици. Здравей, Карън. Отдавна не съм те виждал. Как сте с Мери? За разлика от Елен тя остана очарована от вниманието му. Можех да забележа руменината по бузите и дори и от тук. Благодаря, добре сме, отвърна, щастлива, че се интересува от нея. Новодошлият най-после се обърна към масата, където седяхме с Броуди. Добър вечер, Андрю. Броуди кимна сковано. Погледът му изведнъж стана твърд като гранит. Той бързо сложи крак между своята овчарка и златния ретривър, който се наежи и започна да души наоколо. Новодошлият удари ретривъра с ръкавицата си. Остави я на мира, Оскар. Ах, ти, стар развратнико! Кучето се отдалечи, помахвайки с опашка. Собственикът му се обърна към мен и отново се усмихна. От цялата му демонстрация на самоувереност, усмивката беше единственото привлекателно нещо у него. Вие сигурно сте от нашите гости, за които чух. Приятно ми е, аз съм Майкъл Страчан. Вече се бях досетил, че сигурно това е богаташът, за когото Фрейзър ми разказа по-рано, неофициално признатият за господар собственик на голямата къща, по край която минахме на връщане. Оказа се по-млад, отколкото си мислех. Дейвид Хънтър,
Представих се аз и стиснах ръката му. Дланта му беше суха и силна. «Ще ми позволите ли да ви почерпя с нещо?» предложи той, като включи с поглед и Броуди. «Не, благодаря», отклоних аз. Броуди стана от масата с каменно изражение. Застанал дострачен, той се издигаше поне с половин глава над него. «Тък му си тръгвах», каза хладно той. «Радвам се, че се видяхме отново, доктор Хънтър. Хайде, без». Кучето тръгна послушно след него. Страчен проследи излизането му с тънка усмивка, после се обърна към мен. «Мога ли да се присъединя към вас?» И без да изчака отговора ми, седна на мястото на Броуди и хвърли небрежно ръкавиците си на масата. С черните си маркови дънки и сивия кашмирен пуловер с навити ръкави, за да се видят тенът на ръцете и швейцарският му часовник, той би се чувствал като у дома си в Сохо, но тук някак си не беше на мястото си. Ретривърът се разположи до краката му, възможно най-близо до огъня. Страчен се наведе и го почеса за душите, чувствайки се съвсем уютно в компанията ми. «Приятели ли сте с Андрю Броуди?» попита той. «Запознахме се днес». Той се усмихна. «Страхувам се, че не ми е голям почитател. Сигурно забелязахте. Убеден съм, че е бил добър полицай, но, боже, какъв намусен човек!» Аз замълчах. Бях силно впечатлен от Броуди и не исках да го коментирам. Страчен се разположи по-удобно и метна единия крак върху коляното си. «Разбрах, че сте. Как беше? Съдебен антрополог?» Погледна ме той и се усмихна на изненадата ми. «В Руна нищо не остава в тайна. Особено когато си имаме репортерка, чиято баба живее на острова. Спомних си разговора с магика Сиди на ферибота. Как само се препъваше по палубата и се преструваше на писателка, а всъщност бе търсила информация. Не се разстройвайте, каза Страчен, предугадил мислите ми. Тук няма много интересни неща, особено от този род. Не че сме ги искали, разбира се. Последния път, когато на острова откриха труп, се оказа на един възрастен фермер, който се бе опитал да си иде у дома напряко през гората след не знам колко си чаши уиски. Изгубил се и умрял на студа. Но това не прилича на другото, заради което сте тук, нали? Той замълча, давайки ми възможност да се включа. Но когато не го направих, продължи. Кажете ми какво всъщност е станало. Някакъв инцидент? Съжалявам. Не мога да ви осветля. Страчен ми се усмихна. Разбира се, че не можете. Извинете за любопитството. Просто съм силно привързан към това място и се интересувам от всичко, свързано с него. Аз съм отговорен за повечето подобрения тук. Ремонтните работи доведоха много хора на острова, предприемачи, работници и така нататък. Няма да ми е приятно, ако заедно с тях съм донесъл и проблемите на големия град. Изглеждаше искрено загрижен, но нямах намерение да се поддам на чара му. Изглежда, не сте от тук, подметнах сякаш между другото. Той се усмихна. Познахте по акцента, нали? Корените ми са от тук, но съм израсъл близо до Йоханесбург. С жена ми се преместихме в Руна преди 5 години. Изминали сте дълъг път. Страчен се заигра с ушите на ретривера. Прав сте. Но ние пътувахме много, време беше да пуснем корени някъде. Харесах това място заради спокойствието и изолацията. В известен смисъл ми напомня на мястото, където съм израснал. По онова време тук беше много по-мрачно и депресиращо от сега. Нямаше местна икономика, ако мога така да се изразя, населението намаляваше. Трябваха му няколко години и щеше да се превърне във втори Сейнт Килда. Веднъж гледах документален филм за Сейнт Килда, друг остров от групата на Хебридите, изоставен от жителите си през 30-те години на миналия век и напълно запустял. Превърнал се бе в призрак, посещаван единствено от морските птици и естествоизпитателите. И сте помогнали нещата да се обърнат. Вдигнах вежди аз. Той наведе скромно глава. Има да извървим още много път. А и не искам да си приписвам цялата заслуга. Но Руна сега е наш дом. Грейс, съпругата ми, работи в училището. С една дума помагаме, с каквото можем. Затова се тревожа, когато чувам, че тук се случват разни неща. Оскар, какво става? Ретривърът се бе надигнал и гледаше с очакване към входа. Не се чуваше нищо, но в следващата секунда някой отвори външната врата. Кучето изскимтя развълнувано и заудря с опашка по пода. Не знам как го прави, но винаги разбира, поклати очудено глава Страчен. Какво да разбира?
Зачудих се аз, но в същия момент на прага се появи една жена. Нямаше нужда някой да ми казва, че това е съпругата на новия ми познат. Не беше достатъчно да се каже, че е само красива. Гъстите и гарваново-черни коси падаха на вълни по раменете. Носеше снежно-бяла норък, марка Прада. Кожата й беше бяла и гладка, а устните й, големи и пухкави, човек просто не можеше да откъсне поглед от тях. Но не беше само външността й. От нея се излъчваше странна енергия, която привлече към нея всичката светлина в помещението. Спомних си завистта в очите на Фрейзър, докато казваше, жена му е зашеметяваща. Беше напълно прав. На устните на жената имаше лека усмивка, но когато забеляза страчен, тя стана ослепителна. Хванах те. Ето къде идваш, когато казваш, че излизаш по работа. Имаше същия лек южноафрикански акцент като на съпруга си. Страчен стана и я посрещна с целувка. Предавам се. Как разбра, че съм тук? Дойдох да взема някои неща от магазина, но беше затворен, отвърна тя и свали ръкавиците си. Бяха дълги, от черна кожа, ненатрапчиво скъпи. На лявата си ръка носеше семпла златна халка и диамантен пръстен, чийто единствен камък сияеше с синя светлина. Следващия път, когато искаш да се измъкнеш за една чашка, не оставяй колата си на паркинга. Сърди се на Оскар. Той ме доведе тук. Оскар, ах, ти, разбойнико, как можа? Скара се тя на кучето, а то подскачаше весело около нея. Добре, добре, успокой се. Тя вдигна поглед към мен в очакване да ми бъде представена. Това е Дейвид Хънтър, отзова се веднага съпруга ти. Дейвид, това е съпругата ми Грейс. Грейс се усмихна мило и протегна ръка. Радвам се да се запознаем, Дейвид. Поех ръката и усетих парфюма й. Съвсем лек, почти неуловим аромат на мускус. Дейвид е съдебен антрополог. Дошъл е с полицията, обясни изтрачен. Каква ужасна история. Въздъхна тя и стана сериозна. Надявам се да не е някой от местните хора. Знам, че е егоистично, но... Мисля, че ме разбирате. Разбирах. Когато стане дума за лош късмет, всички сме егоисти и тайничко се молим. Господи, моля те, не на мен, не на мен. Не още. Страчен се изправи. Е, радвам се, че се запознахме, доктор Хънтър. Надявам се, че ще се видим още веднъж, преди да си заминете. Грейс изви иронично вежди. Няма ли да ме почерпиш едно питие, след като съм дошла, Майкъл? Аз ще ви почерпя, госпожо Страчен. Предложението дойде от Гътри, мъжа с голямото шкембе. Явно бе изпреварил Кинарос и още няколко души и бе отбелязал решаваща точка в своя полза. До тях Карън Тейт, напълно забравена, почервеня от завист. Грейс Страчен дари на шкембелията очарователна усмивка. Благодаря ти, Шон, но виждам, че Майкъл бърза да ме отведе от тук. Извинявай, скъпа, мислех, че искаш да се прибираме, погледна я виновно Страчен. Имах намерение да готвя миди за вечеря, но ако не си гладна. Това ми прилича на подкуп, отвърна тя. Усмивката й стана още по-мила. Той се обърна към мен. Дейвид, ако ви остане време, горещо ви препоръчвам да хвърлите един поглед на надгробните камъни в планината. Те са струпани на едно място, което е необичайно за онова време. През новокаменната епоха все още не е имало обособени гробища. Забележителна находка е. Не всички са вманиачени на тази тема като теб, скъпи, поклати глава престорено гневно Грейс, после се обърна към мен. Майкъл е луд по археологията. Понякога ми се струва, че мисли повече за старите руини, отколкото за мен. Просто хоби, каза Страчен, леко намръщен. Хайде, Оскар, мързеливецо. Време е да тръгваме. И вдигна ръка в отговор на груповото лека нощ, с което залата ги изпрати до вратата. На излизане двамата едва не се сблъскаха с Елен, която влизаше в същия момент. Тя залитна и за малко не разля димящата купа в ръцете си. Съжалявам, вината е наша, каза Страчен, все още с ръка около кръста на Грейс. Няма нищо, усмихна им се любезно Елен. Стори ми се, че когато видя другата жена, по лицето й пробягна и още нещо, но то отлетя, преди да мога да го определя. Лека вечер, госпожо Страчен. Тонът ти беше леко резервиран, но Грейс не показа, че го е забелязала. Здравей, Елен. Хареса ли ти картината, която Ана нарисува вчера в училище? Закачихме я на вратата при останалите. Тя има истински талант. Трябва да се гордееш с нея.
Гордея се, разбира се. Страчан направи крачка към вратата. Явно нямаше търпение да си тръгне. Е, да те оставяме да си вършиш работата. Лека нощ. Лицето на Елен не показваше никакви емоции, беше като маска, докато поставяше ястието пред мен. Отвърна на благодарностите ми с механична усмивка, обърна ми гръб и излезе. Значи не само Броуди не беше очарован от звездната двойка. Кучка. Думата звънна като камбана в тихия бар. Беше Карън Тейт, която гледаше към вратата с здраво стиснати устни, но не ми стана ясно коя от двете току-що напуснали жени имаше предвид тя. Кин раздигна предупредително пръст към нея, очите му блеснаха ядосано над черната брада. Млъквай, Карън. Не е ли кучка? Надута. Карън. Тя млъкна и загледа обидено пред себе си. Барът постепенно се изпълни с обичайните звуци. Плочките на доминото отново затракаха и напрежението, което караше въздуха да трепти, постепенно се разсея. Аз се съсредоточих върху яхнията пред себе си. Броуди не бе излъгал, Елен наистина готвеше добре. Докато се хранех, внезапно усетих, че някой ме наблюдава. Обърнах се и видях втренчения поглед на Кинрос. Той задържа за момент погледа ми с хладно, замислено изражение, после бавно се обърна към бара. Събудих се и установих, че стаята все още е тъмна. Единствената светлина идваше от прозореца. Светлината от уличните лампи едва проникваше през спуснатите завеси. Наоколо не се чуваше никакъв шум. Вятърът и дъждът, изглежда, бяха спрели и единственият звук идваше от собственото ми дишане. Но вдишването и издишването можеше да идва както от моите, така и от нечии други гърди. Не знам кога точно осъзнах, че не съм сам. Стана по-скоро постепенно, защото не се стреснах. Погледнах към другия край на леглото и видях на бледата светлина една приседнала фигура. Въпреки, че виждах само тъмната и сянка, някак си разбрах, че е жена. Гледаше към мен, но колкото и зловещо да изглеждаше, аз не бях нито изплашен, нито изненаден. Само напрегнат от мълчанието й. Кара. Но надеждата беше по-скоро рефлекс, както при всяко събуждане. Това не беше мъртвата ми съпруга. Коя си ти? Казах или си мислех, че казвам. Думите не раздвижиха студения въздух в стаята. Сянката не отговори. Продължи търпеливото си бдение, сякаш всички отговори, от които се нуждаех, вече бяха пред мен. Взрях се в нея, опитвайки се да разбера коя и какви са намеренията й. Но не успях. Един порив на вятъра неочаквано разтърси стъклата на прозореца и аз скочих. Огледах се изплашено наоколо, очаквайки сянката все още да е на леглото ми. Но дори и в тъмното успях да видя, че стаята е празна. Както преди, осъзнах изведнъж. Бях сънувал. Беше смущаващо реалистично, но въпреки това беше само сън. Това се случваше често след смъртта на жена ми и дъщеря ми. Вятърът отново се заблъска в прозореца и запрати в стъклото дъжд, който изтрака като че беше чакъл. Отвън долетя звук, приличен на вик. Отбухал може би или от друга нощна птица. Или от нещо друго. Напълно събуден, станах и отидох до прозореца. Уличната лампа се люлееше от вятъра. Нещо бяло изведнъж се завъртя в жълтия кръг на тротуара, но в същия миг изчезна. Сигурно вятърът е вдигнал нещо от земята, си казах, когато не се появи отново. Но продължих да се взирам навън, докато студът не ме върна в леглото. 6. Докато доктор Хънтер се чудеше какво точно бе видял през прозореца на спалнята си, Дънкан преживяваше тежки часове в онази каравана. Вятърът отвън беснееше и я блъскаше от всички страни като лодка в открито море. Той вече бе взел предпазни мерки и бе залостил парафиновия нагревател в ъгъла, за да не се катурне. Синият пламък съскаше само на две крачки от туристическата маса, на която седеше. Въпреки, че караваната беше тясна и нестабилна, все пак беше по-добре да прекара нощта в нея, отколкото в ровера или свит на кълбо пред вратата на къщата. Където Фрейзър щеше да ме остави, без да му мигне окото, помисли си с въздишка той. Но не караваната го притесняваше в момента. Просто не можеше да спре да мисли за онова, което лежеше на пода в къщата. Фрейзър му се бе присмял и го бе успокоил с думите, че нямало нищо страшно, но на него му беше лесно, нали не се налагаше той да остане в запустелия крофт. Дънкан забеляза, че сержантът побърза да си тръгне, веднага след като му донесе вечерята. Явно бързаше да се върне в бара и съдейки по дъха му, вече беше обърнал няколко чашки.
Младият полицай бе гледал след изчезващите в нощта светлини на ровера с чувства, каквито не бе усещал в себе си от детството. Не, той не се страхуваше да остане сам. Във всеки случай не прекалено. Той също живееше на остров. Луис беше пълен с диви места, където не живееше жива душа. Но никога не му се бе случвало да прекара цяла нощ сам в пустоща. Особено когато на не повече от 20 метра лежи обгорял труп. Дънкан не можеше да прогони от съзнанието си страшната картина на оцелелите крайници, подаващи се от пепелта и изпочупените кости. Каквото и да се бе случило, някога онази купчина е била човек. Млада жена, както бе предположил доктор Хантер. Ето кое беше най-шокиращото. Човек, който доскоро се е смял, плакал и всичко останало, сега се бе превърнал в жалка купчина кости. От тази мисъл го полазиха ледени тръпки. Имаш прекалено развинтена фантазия, ето къде ти е проблемът. Винаги ставаше така. Той не знаеше дали това му пречеше на работата, или му помагаше, но на него никога не му бе достатъчно просто да събере фактите. Винаги се губеше в десетки мяко. Не можеше да се отърве от този навик. Просто мозъкът му работеше по този начин. Ами ако жената е била изпепелена от нещо, за което науката още не знае? Ами ако е убита? И още. Ами ако убиецът е още тук, на острова? Какво би станало тогава? А какво би станало, ако спреш да плашиш себе си? Дънкан въздъхна и взе учебника по криминология, който носеше със себе си. Фрейзър сигурно щеше да му се изсмее, ако знаеше, че той иска да стане детектив. А щом искаше да постигне нещо, трябваше да си върши работата добре. Да научи колкото може повече и ако се наложи, да прави саможертви. За разлика от някои хора, които веднага би могъл да посочи, Дънкан не се боеше от проблемите. Но тази вечер му беше трудно да се съсредоточи в науката и не след дълго остави учебника. Сложи чайника на печката. Ако не друго, можеш поне чай да си направиш, си каза той. В същия момент си помисли, че докато слънцето изгрее, сигурно ще му се повръща от чай. Докато наливаше вода от малката мивка в чайника, вятърът внезапно стихна, събирайки сили за следващата си атака. В настъпилата кратка тишина отвън Дънкан чу непривичен шум. Но секунда по-късно, когато вятърът заблъска отново върху стените на микробуса, всичко изчезна. Въпреки това той можеше да се закълне, че не си го измислил. Беше шум от автомобилен двигател. Погледна навън в очакване да види светлините на фаровете на роувера, но мракът остана все така гъст и непрогледен. Дънкан се замисли. Дори и шумът да беше от преминаваща по пътя кола, нямаше начин да не види светлините й. Което означаваше, че или му се бе причуло, или... Или някой беше изключил фаровете, за да прикрие идването си. Малко свеж въздух ще ми дойде добре, реши той, облече якето, взе големия фенер Маглайт и излезе навън. Посегна да го включи, но в последната секунда размисли. Ако някой се криеше наоколо, светлината само щеше да го предупреди, че са го усетили. Тръгна бавно към къщата, изчаквайки проблясъците между преминаващите като продрана завеса облаци по небето, за да се ориентира. Вгледа се в черната сянка на къщата пред себе си и стисна дръжката на фенера в джоба си. Тежестта и в джоба му го успокои. При нужда тя можеше да влезе в ролята на дебела тояга. Не че ще ми потрябва, каза си и в същия момент задъгала на къщата просветна друг лъч от фенерче. Дънкан замръзна на място. Посегна към радиото да се обади на Фрейзър, но спря. Имаше вероятност нарушителят да го чуе, докато говори. Отново тръгна напред. Видя, че жълтата лента на вратата си е цяла. Долепи се до стената и бавно тръгна към ъгъла на къщата. Отново спря и се ослуша. Чу драскане по камък, после нечии стъпки през гъстата трева. Нямаше съмнение, отзад имаше някой. Той извади маглайта и си заповяда, успокой се. Пое дълбоко въздух, после още веднъж. Добре, приготви се. Метна се задъгъла и включи прожектора. Полиция! Остани на място! Чу се изплашен вик, после някой хукна в тъмнината. Дънкан се спусна след него, като залиташе по мократа трева. Не бе изминал и няколко крачки, когато бягащата фигура се спъна и се плесна в кълта. Той я хвана за рамото, обърна я и насочи светлината в лицето й. Магика Сиди стисна очи, за да се предпази от ярката светлина. Пусни ме. О, моц хреацх, мисля, че си счупих кръка. Дънкан усети едновременно облегчение и съжаление за напразните надежди. И вина.
Докато помагаше на репортерката да се изправи, видя, че тя едва стига до рамото му. Уплаши ме до смърт с твоите викове, измърмори ядосано тя. Моли се да не съм си счупила крака, иначе ще те съдя. А ти какво правиш тук? Попита я Дънкан, като се постара въпросът му да не прозвучи като оправдание. Настъпи кратка пауза. Исках да видя как се справяш, ухили се насреща му тя. Надали ти е много забавно сам в тоя пущинак? Тогава защо надничаше през прозореца на къщата? Не видях светлина в караваната и реших, че може да си тук. Да бе, как ли пък не? Дънкан видя, че Маги бърза да скрие нещо в джоба си и веднага я засече. Какво криеш там? Нищо. Но той вече бе насочил прожектора си към ръката и видя мобилния телефон. Какво, да не си дошла до тук, за да се обадиш на някого? Подсмихна се той. Или си искала да направиш няколко снимки с това? Не, разбира се. Той се усмихна по-широко и протегна ръка. Виж, не можах да направя нищо, ясно? Опита се да протестира тя. Тогава не би имала нищо против да ми покажеш. Раменете на Маги увиснаха и тя вдигна телефона към него. И без това бяха брак, измънка и му показа две размазани снимки. Дънкан реши, че са безполезни. Дори и той не можеше да определи какво беше снимано. Но въпреки това я накара да ги изтрие. И останалите. Казах ти, че са само тези. Той продължи да я наблюдава безизразно. Маги въздъхна ядосано и му показа останалите снимки в паметта. Сигурно си забравила за тази, засмя се той, когато се появи още една снимка на къщата, която също не беше на фокус. Сега доволен ли си? Измърмори тя, докато изтриваше и нея. Какво ще правиш с мен? Ще ме арестуваш ли? Дънкан си зададе същия въпрос. Всъщност не беше сигурен, че тя наистина е нарушила на закона. Не беше преминала за жълтата лента. Освен това трябваше да си признае, че му беше симпатична. Ще ми обещаеш ли, че няма да се опиташ отново да нахлуеш в къщата? Попита той строго, или поне се надяваше да й прозвучи така. Няма, честна дума. Ох! Без да иска, бе стъпила на крака си и потръпна от болка. Добре ли си? Разтревожи се Дънкан. Добре съм, нямам нужда от помощта ти. Мога ли вече да си ходя? Той се поколеба. Къде е колата ти? Тя посочи към пътя. Оставих я на отбивката. Сигурна ли си, че ще се справиш? Сякаш ще е грижа, сви устни тя, но ядът ти премина бързо и тя му се усмихна неловко. Извинявай, ще се оправя. Благодаря. Усмихвайки се, Дънкан проследи с поглед дребната й фигура, докато тя куцукаше към пътя, а лъчът на фенерчето й подскачаше пред нея. Когато се върна в караваната, забеляза следи от кални стъпки по прага. Беше ги пропуснал на излизане. Проклетият Фрейзър! Какво му струва да си избърше краката, преди да влезе? Замислен за Маги Касиди, той отиде да включи чайника. Маги бе оставила колата си на около 40 метра по-надолу по пътя. Тя престана да куца веднага, щом се скри от погледа на Дънкан, но бръчките по челото й останаха през целия път до стария мини-купър. Колата беше на баба и приличаше на купчи на старо желязо, но беше по-добре от нищо. Седна на мястото на шофьора и прегледа телефона си. Бе изтрила собственоръчно снимките, но въпреки това искаше да се увери, че наистина ги няма. Нямаше ги. По дяволите. Изруга ядосано тя. Хвърли си от телефона в чантата си, извади диктофона и натисна копчето за запис. Беше пълна загуба на време, заговори, като го приближи до устните си. И този път не успях да видя трупа. Следващия път ще се опитам да действам като командос. Бръчките по челото й се изгладиха и тя се усмихна неохотно. Направо ми изкара акъла, признавам си. Не съм била толкова изплашена от първи клас насам. Боже, как само ми се нахвърли този полицай. Как му беше името? Мисля, че беше Дънкан. Симпатяга. Досадник, като всички ченгета, но този излезе разбран. И много сладък, като си помисля. Дали е женен? И продължи да се усмихва, докато изключваше диктофона и палеше колата. Светлините на фаровете й разкъсаха мрака и тя потегли звой сред дим от отровни газове. Щом излезе на пътя, ужасното тракане на двигателя замлъкна и след едно последно кашляне нощта отново притихна. Малко след това една сянка се надигна от земята близо до мястото, където бе паркирана колата, и бавно потъна в мрака.